започва. Ето с какви теми. Редактор на предаването днес е Васил Детелинов. Бежанците от Украина вече са тук. Очакват се и още. Какво прави държавата, за да се погрижи за тях, или всичко е в ръцете на доброволците? Здравеопазването на фокус. Могат ли да ползват здравни грижи и кой ще плаща? Мой гост ще бъде председателя на Здравната комисия в Народното събрание, доктор Антон Тонев. Преди това ще говорим с Райна Манджукова, която е бивш председател на Агенцията за българите в чужбина. За правата на хората, които бягат от войната, и за процедурите, които им осигуряват закрила. Нови санкции към руския бизнес и медиен елит. В същото време продължават и взаимните обвинения за разработване на биологично оръжие между Съединените щати и Русия. И преговорите за мир продължават. Всичко това и още ще коментираме с Димитър Гърдев и Любомир Кючуков. Извън темата Украина. И днес ще говорим за цените на основните хранителни стоки. Мой гост ще бъде Васил Симов, който е председател на Софийската стокова борса. Боряна Черганова и днес ще ви казва важното в новините по света и у нас. Какви са акцентите в сряда сутрин, ще разберем сега. Добро утро! Добро утро, Хриси. Акцентите отново са свързани с Украина и войната, както и ти каза, преговорите продължават. Лидерите на Полша, Чехия и Словакия се срещнаха с Володимир Зеленски в Киев на фона на престрелки и бомбардировки. А днес министрите на отбраната на страните от НАТО ще се съберат на извънредна среща в Брюксел. На тази среща ще присъства и министърът на отбраната на България Драгомир Заков. Много важна и знакова среща очакваме днес в България. Министър-председател Кирил Петков ще се срещне с европейския главен прокурор Лаура Кьовеши. Темите, всички ги знаем, ще бъдат обсъдени днес. Очакваме подробности и в новините. На практика ще видим как няма да има посредници в подаването на сигнали в Европейската прокуратура, или поне такава беше заявката на премиера Кирил Петков. Тоест, повече няма да се разчита на българската прокуратура, за да предава тя нататък по веригата, но наистина с интерес ще проследим и този сюжет в днешния ден. А какво ще следим в спорта? Ще ни каже сега Бюлен. Добро утро. Добро утро и от мен. Добрите дни за Григор Димитров на тенис турнира Индия Уелс продължават. Той успя да се класира за осми на финалите, преди около 3 часа завърши неговият матч срещу казахстанеца Александър Бублик. Григор спечели с 2 на 0 сета и около 2 часа утре ще играе срещу друг тенисист, който добре сервира, бомбардировач, познат в тениса, Джон Иснър. Ако победи Иснър, Григор ще се класира за четвъртфиналите на Индиан Уелс. А друга голяма новина от вчера е, че Кристиано Роналдо приключи участието си в Шампионска лига, защото Манчестър Юнайтед загуби от Атлетико Мадрид като домакин с 0 на 1 и така с общ резултат 1 на 2 отпада от най-престижния клубен турнир. Дори заради Кристиано Роналдо и с неговата помощ и подкрепа и голове, Манчестър Юнайтед не можа да продължи нататък. Лоша новина за феновете на отбора, но какво да се прави, още хубави мачове ни предстоят да гледаме там тепърва. А какво ще бъде времето днес, ще ни каже сега Тодор. Добро утро! Добро утро, Христина! Вън вече се заоблачи, по-късно ще превали дъжд, на места сняг и ни очаква ново застудяване. Подробности след малко. Жалко, тъкмо свикнахме с малко повечето слънце и с малко по-високите температури. Така ще бъде очевидно и през уикенда, така че подгответе се. Март месец ще се отиде така, както и дойде. С типичната зима, за съжаление. Така започва денят днес. Успешна сряда от името на целия ни екип ви пожелавам. Нека бъдем заедно до 9. Започваме. Двадесет и един дни от началото на войната в Украина. Разказите за ужаса и разрухата. Как ще се лекуват у нас бягащите от войната в Украина? Гост, председателя на Комисията по здравеопазване в парламента Антон Тонев. Война или мир? Какво очаква светът след поредния кръг от преговори между Украина и Русия? Анализ на Любомир Кючуков и Димитър Гърдев. В условия на инфлация. Ще има ли нов скок на цените на хранителните продукти? Сега ще продължим точно с това, което се случва в Украина. Вече 21-ви ден на войната там и знаете, че всичко, което правим в тези ефири в последните 20 дни, наистина да ви показваме онова и със свидетелски разкази, което може да...
което може да надее реалната картина на случващото се там. Сега, на пряката ни линия от Украина е Антон Кисе, депутат в Украинския парламент и председател на Асоциацията на българите в Украина. Добро утро, господин Кисе. Добре. Къде се намирате? Ало. Здравейте, чувате ли ме? Добро утро. Връзката се разпадна. Ще се опитаме отново да я възстановим след секунди. Тогава нека да започнем и с обобщението на това, което знаем до момента и с фокус нашата страна. България влезе в фокуса на вниманието заради войната в Украина. В края на седмицата у нас пристигна министъра на отбраната на Съединените щати Лойд Остин, а късно с нощи премиера Кирил Петков разговаря с президента, вице-президента Камала Харис по нейна инициатива. Основната тема – укрепването на източния фланг на Алианса след руската инвазия в Украина. И още от последните часове на извънредна среща министрите на отбраната ще обсъдят мащабно подсилване на силите на Алианса на изток по суша, море и въздух. Следващите стъпки в колективния отговор на руската инвазия в Украина и подсилване на отбраната на НАТО. Тези две теми са обсъдили в телефонния си разговор вице-президента на Съединените американски щати Камала Харис и премиера Кирил Петков, съобщи самата тя. Много хубав разговор с вице-президента на САЩ. Тя реално ни се обади да ни благодари, колкото и да е странно. Тя каза, аз единственото нещо, което искам главно да акцентирам, е да благодаря за ясната позиция на българското правителство, за подкрепата за Украина, която правите. България вече заяви, че е готова да продължи да оказва хуманитарна подкрепа на Киев, както и прием на бежанци. Самия Остин, който вече излетя от Съединените щати за Европа, е прибавил България като спирка в европейското си пътуване, което ще започне в Брюксел за извънредната среща на министрите на отбраната на Алианса утре, обявиха от Пентагона. Той ще удължи пътуването с един ден. Ще има шанса да се срещне с висшето цивилно и военно ръководство в България. Също ключова спирка по източния фланг. Пред БНР българският министър на отбраната Драгомир Заков определи посещението на Остин като изключително знаково, което показва силния ангажимент на Съединените щати към сигурността на НАТО. Това показва силния ангажимент на Съединените щати към сигурността в НАТО като цяло, така че той е част от тези усилия. Разбира се, секретарят Остин ще има възможност да се запознае с състава на бойната група и на място, така че това са неща, които се уточняват все още. Не защото България е слабото звено, а точно обратното. България мисля, че към момента успява да допренесе с това, което може. И това се оценява наистина сериозно сред нашите съюзници. Заков обяви, че формирането на бойната група, с която ще допринесем за укрепването на източния фланг, е на напреднал етап. В момента се очакват офертите на съюзниците за попълване на този недостиг, който имаме в състава на бойната група като способности. Така че аз очаквам в близките дни да имаме вече и конкретни приноси, за които, разбира се, ще уведомим и публично. Сигурността на българското небе ще бъде другия ключов въпрос, който ще обсъдят Остин и българските власти, обясни премиера Кирил Петков. В момента истината е, че няма как миговете да се ремонтират в Русия. Това няма как да се случи. В момента изпращаме стотици милиони към Путин в този момент. Това е пълна абстракция. И сега въпросът е какво правим така, че българското небе да бъде достатъчно закрила, как се координираме с Алианса и какво правим, че българските пилоти да запазят своите способности да летат и самолетите, които в момента имаме, дали има други места, където те могат да бъдат ремонтирани. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг обяви, че НАТО очаква операция под фалшив флаг от Русия в Украина с употребата на химическо оръжие. В отговор на руската инвазия, министрите на отбраната на Алианса утре ще обсъдят допълнителни мерки по източния фланг. Стотици хиляди войници са в повишена готовност в страните членки на НАТО. 100 хиляди американски войници в Европа и около 40 хиляди войници под директното командване на НАТО, предимно в източната част на Алианса. Мерките ще включат значително повече сили в източната част на Алианса с повече бойна техника, мащабни увеличения на военноморските сили и военновъздушните сили, повече и по-мащабни учения и подсилване на противоракетната и противовъздушната отбрана. Съединените щати към момента разполагат батареи Patriot в Полша, а Германия и Нидерландия в Словакия.
И отново ще се опитаме да разговаряме с Антон Кисе. Включваме го от Украйна. Знаете, уважаеми зрители, не са лесни тези връзки в последно време. Надявам се, че обаче този път е по-стабилна. Антон Кисе, знаете, е депутат в Украинския парламент и председател на Асоциацията на българите в Украина. Господин Кисе, добро утро. Чувате ли ме? Добро утро. Чувам. Кажете ни, къде се намирате в момента? Ние се намирам в град Одеса. Под обяд пътувам на южната част на Одеска област в украинската Бесарабия. Разбираме, че продължавате и основното, което правите в последните седмици, а именно да евакуирате хора, включително и български граждани. Така ли е? Така мога да проинформирам, че ние излява нашия конвой с нашите граждани от Запорожска област, дето изляга от дето бяха в тия градо и дето под контрол на Российска Федерация, той Приморск, Мелитополь, изкарахме хора, в том числе и учители, граждани на България, дето работят в Приморск и Мелитопол, Приморск и Бердянск, минаха уже с Запорожа и несколько 2 часа автобуса пътува на България. Какво се случва с хората в град Николаев? От дни насам чуваме, че там положението е много сериозно и те са под обсада практически. Да. Николаев за тя напрягната ситуация. У нас Николаев, особено сложна ситуация в Киев, Мариупол и най-горещите точки, да кажем, тъй. Много беженци от там пътуват на запад на Украина и на България тоже. Николаев се държи, крепко се държи. Николаев се являл форпост, да кажем, тъй на Одеса. 100 километра има от Одеса до Николаев. Естествено, вчера губернатору призва и одесситите, Одеса, руководство на Одеската военната администрация оказала ми съдействие, различна помощ, която се нуждае Николаев, който да го подкрепим в тази битка. Господин Кисе, задава ли се много по-голяма по мащаб хуманитарна криза или положението се овладява както от украинските власти, така и от помощта, която оказват европейските страни? Пока се овладява, да кажем, че те на един монак имаше такава криза. Сейчас се стабилизира ситуацията и продукти заедени, достатъчно обезпечени, питанията за армия, питанията за доброволците. Мобилизира се, всичките хора се мобилизира, всичките държава от малък до голям и работят на подкрепа на въоръжените сили, на тези хора, които са оружие защищават своята държава. Как те разчитате? Има да. Проблеми, ви казахте за проблеми, малко проблеми има, да кажете, долу горе с медикаменти. Медикаменти се чувства тази проблема. Лекарства и медикаменти липсват? Да. Продължават ли тогава да ви попитам и обстрелите и на болнични заведения, където хората могат да получат лекарска помощ? Ами где-то получаваме информация, особено от района на другите региони. Бомбата не избира болница или жилище, или военный обект. Так что има, в том числе и по медицинское учреждение, по детские градини, плаждат бомби. Тоест, смятате, че не е, как да кажа, целенасочена тази атака, а е просто стечение на обстоятелствата, че попадате в жилищни райони? Ви знаете, не мога да отговоря на този въпрос, но има факти. Фактовите ги има. И пък целенасочно или случайно, то же въобще не играе никаква роля. Как се обяснявате и как разчитате хода това трима премиери на страни от Европейския съюз да посетят Киев точно в момент, в който градът също е на прицел? Той е голяма подкрепа и дода на
на поезд да дода и срещна се с руководството на нашата държава. Той голям знак и той дава увереност, той дава такова дух, да кажем те. И той го има. И той задя важност. Сейчас важно както и гуманитарна помощ, важно да поможем на децата и на жените да ги изкараме от Украина или в тия места, дето по-спокойно, но и важно международна подкрепа. Като казвате отново за бежанците и за хората, които помагате да напуснат страната, знаете ли, чували ли сте и как обяснявате, как да кажа, едни истории от границата, които видяха и нашите репортери? Млади мъже също да напускат Украина, въпреки че е забранено това заради мобилизацията. Говори се за големи подкупи, които се дават. Тия факти тоже ги има. Тия факти ги има и не са единични. Има места за да такива стана, като да кажем, те естествено за пари или за кумовство, сватовство минават много млади хора и имаме факти как те се видят в другите държави, особено в Молдова. Той голяма трагедия беше за нашата нация, голяма трагедия за тези хора, де тук се нахождат и той недопустимо даже тези хора, които по закона можат да изкарват от Украина, те са тук, пък виждаме доста хора, такива влади, дето как избягват от тук, как се махкат, тежко да кажа, но наверняка той дето го казват, че плащат пари и минават чрез граница. И още нещо ви моля да коментирате. Отново по разказа на нашите репортери, които бяха на място на границата на Украина с Румъния. Случва се така, че автобусите, които изпраща България, често се връщат празни, на празен курс или понякога се връщат празни. Обяснението е на хората е, че те не знаят точно кога автобуса пристига и кога тръгва. Не е ясно поставено на видно място в някои от сайтовете разписанието на тези автобуси. Вярно ли е това? И ако да, може ли да се направи нещо, така че наистина да се пълни тези автобуси? Ну, аз тоже имам такава информация и тя по-рано беше. Аз мога да ви кажа как трябва да се работи. Кажете. Има кризисен център на Министерството на внешните работи в България. Антон Марков оглавлява това направление. И ние отгато начинаме с него контакт конкретно да работим. Максимум автобуса мой 2-3 места да бъдат празни. И то по различни причини. Няма такова, ние не допускаме такова. Когато има организация от Украина, организация има от България в лице на Министерство на външните работи. Добре, това е много важно уточнение. Надяваме се, че наистина е така, най-малкото, защото... Конечно. Той трябва да бъде, иначе действително ги има тия факти, защото, нали знае, че аз няма тук представители от посолство, от консулство. А пък трябва тук контакт, като командуват от България тук с призиви. Трябва да се организират тук, ако те да изляват в този час, да знаят той време и или сами, или да ги карат на граница. На финала на нашия разговор, господин Кисе, много ми се иска да чуя и мнението ви в... Последното денонощие, нещо, за което най-много се говори, може би, е акцията, която направи редакторка на новините в първи канал на руската държавна телевизия. Как този нейн акт се коментира в Украина? Ну, безусловно, с голямо, но приподнято емоционално духа на тава млада жена. Естествено, тая подкрепа дава на синкия свят. Благодаря ви. Благодаря ви за това включване. Надяваме се, че вече у нези хора, които са искали да напуснат и с ваша помощ страната, са го направили. И както, разбира се, надяваме и войната скоро да приключи, така че да имат и път обратно и да има и къде да се приберат. Благодаря ви, господин Кисе, за този разговор, да ни започва. И понеже заговорихме вече за акта, който наистина
не остана равнодушен, не остави равнодушен нито един човек, който е гледал този сюжет. Изключително бързо разпространен първо в социалните мрежи. С това ще продължим и сега. Безпрецедентна смелост и акт на съпротива срещу войната в Украйна показа руската журналистка Марина Овсянникова. 44-годишната редакторка на новините на руския държавен първи канал и майка на две деца се изправи срещу системата съвсем сама, като, знаете, появи се в ефир на живо с плакат срещу войната. След това беше арестувана и осъдена да плати глоба в размер на 30 000 рубли. Кремъл нарече проявата хулиганство, а малко след като написа в Твитър, че не съжалява за постъпката си, профилът на журналистката беше изтрит. 15 секунди, които не оставиха никого безразличен. 15 секунди, в които една журналистка се осмели да направи това, което мнозина не биха. Името ѝ е Марина Овсянникова. На 44 години, майка на две деца и редактор на новините в руската държавна телевизия. По време на централната емисия, докато водещата чете новини за санкциите срещу Русия, Марина се появява зад нея с плакат с надпис «Не на войната! Спрете войната!» Не вярвайте на пропагандата, тук ви лъжат. Следва бърза реакция от апаратната и на екрана се появяват други кадри, но сензацията е факт. Минути по-късно журналистката публикува предварително записано послание. Майка е рускиня, баща е украинец. По думите й, това, което става в Украйна в момента е престъпление, а Русия е страна-агресор. Отговорността за тази агресия лежи на съвестта на един единствен човек. Този човек е Владимир Путин. За съжаление, през последните години работих в Първи канал и се занимавах с кремълска пропаганда и сега много ме е срам за това. Срам ме е, че позволявах да се говорят лъжи от екрана на телевизора и да се зомбират руснаците. Ние мълчахме през 2014, когато това започваше. Не излязохме на митинги, когато Кремъл отрови Навални. Безмълвно наблюдавахме този античовешки режим. Сега от нас се отвърна целият свят и 10 поколения от нашите потомци няма да измият от себе си позора от тази братоубийствена война. Марина е арестувана и отведена в полицейското управление на квартал Останкино. Благодарен съм на онези руснаци, които остават верни на истината, които се борят срещу дезинформацията и казват нещата такива, каквито са. Искам да благодаря лично на жената, която влезе в студиото на Първи канал с плакат срещу войната, на тези, които не се страхуват да протестират. Говорителя на Кремъл Дмитрий Песков определи действията на Марина като хулиганска проява. Първи канал, както и нашите водещи, са известни със своята висококачествена, навременна и обективна информация. Колкото до въпросната жена, това е хулиганска проява. Телевизията и властите се занимават с този случай. Това не е наша работа. Днес по обяд Марина написа в Твитър, че не съжалява за действията си и знае, че ще плати висока цена за постъпката си и има нужда от подкрепа. 3 часа по-късно профилът ѝ беше изтрит. От Европейската комисия заклеймиха ареста ѝ. Приветстваме смелите и миролюбиви руски граждани, които се осмеляват да критикуват открито войната на Путин. И най-вече журналистката от Държавния първи канал, чийто изпълнителен директор, между другото, е един от основните проводници на пропагандата на режима. Подкрепата си към журналистката изразиха лидерката на беларуската опозиция Светлана Тихановска и руският дисидент и бивш олигарх Михаил Ходорковски. Репресиите срещу свободните медии в Русия следват същия ход, какъвто и в Беларус. Истината е забранена, а хората, които я казват, плащат висока цена. Работата и дори свободата си, но избират истината, независимо от всичко. Марина Овсянникова, редактор в новините на Първи канал, майка на две деца, току-що се появи в ефир по време на емисия на държавната телевизия с плакат с надпис «Спрете войната! Не вярвайте на пропагандата! Тук ви лъжат!» и беше арестувана. След обяд, Московски съд осъди Марина Овсянникова да плати глоба в размер на 30 000 рубли или около 250 евро. И така, наистина, войната руши човешки животи и всичко, което човекът гради в мирно време, за да остави своята следа в бъдещето. Сега в Украйна се опитат да спасят доколкото могат културните си ценности. Така в Лвов, в Западна Украйна, чийто исторически център е в списъка на ЮНЕСКО, се опитват да опаковат своите паметници, така че да бъдат защитени преди оръдията да ги докоснат.
Още преди сраженията да се доближат до Лвов, властите помислиха за онова богатство, което създава неповторимата му атмосфера и носи културната памет на града и на Украйна. Екип от реставратори опакова статуите пред бароковата катедрала Свети Георги от 18 век в историческия център на града. След като видяхме как Русия разрушава жилищни квартали, разбрахме, че трябва да вземем превантивни мерки, за да защитим архитектурните паметници на Лвов. Лвов е бил част от Австро-Унгарската империя и е преживял репресиите срещу католическата църква по времето на комунизма, когато католическата катедрала е била предадена на Руската православна църква. Градът, където изнесоха някои западни посолства, впечатлява чужденците. Смятам, че този град е най-важният и представителен за украинската култура. С помощта на доброволци са изнесени в подземни укрития хиляди ценни произведения на изкуството от колекцията на Националния музей, който притежава ценна сбирка от средновековно религиозно изкуство. Творбите се изнасят за първи път в историята на музея. Това беше неочаквано. Лвов оцеля през съветската епоха. Това е шок не само за културното наследство, но и за живота ни. Зад затворените сега врати на Националната библиотека, над 8 милиона книги съхраняват историята на града. Няма как да бъдат изнесени от сградата, където някои прозорци още носят дупки от кошуми от Втората световна война. Остава надеждата, че библиотеката отново ще оцелее. Още истории и сюжети разказани и от нашите репортери след малко в предаването. Сега е време отново Тодор да ни каже какво време ни очаква в днешния ден и какви са температурите навън сега. Здравей отново. Здравей отново. По-малко студено е и тази сутрин в сравнение с вчера, с минимални температури между минус 4 и 1 градус. Максимални температури обаче слабо ще се понижат спрямо вчера и ще са между 7 и 12 градуса в София, около 9. И през втората половина на деня облачността ще е значителна, на много места са слаби превалявани от дъжд, в планините от сняг. И на Черноморието облачността ще е значителна, след обяд са слаби превалявани от дъжд, ще духа слаб, предимно югозападен вятър. Максималните температури ще са около 9 и 11 градуса. Вълнението на морето ще е 1-2 бала. В планините ще е предимно облачно, с слаби валежи от сняг, под 1700 метра от дъжд, ще духа умерен, по билата силен северозападен вятър. Максималните температури в курортите ще са от 0 градуса налеко до 6 градуса в Банско, а опасността от лавини извън обработени ски писти остава висока. Четвъртък и петък ще остане облачно с преваляване, както с продължаващото застудяване все повече райони от страната. Дъждът ще преминава в сняг. През почивните дни се очакват и слънчеви часове. Температурите ще останат много по-ниски от обичайните за сезона. Това е за сега. Останете с предаването. Дни от началото на войната в Украйна. Разказите за ужаса и разрухата. Как ще се лекуват у нас бягащите от войната в Украйна? Гост председателя на Комисията по здравеопазване в парламента Антон Тонев. Война или мир? Какво очаква светът след поредния кръг от преговори между Украйна и Русия? Анализ на Любомир Кючуков и Димитър Гърдев. В условия на инфлация. Ще има ли нов скок на цените на хранителните продукти? Здравейте отново ви казвам, уважаеми зрители. Добро утро на онези от вас, които се събуждате и се присъединявате сега към нашата компания. Видяхте, това са част от темите ни в предаването днес до 9. Обещаваме ви и в днешния ефир, освен да ви показваме и разказваме истории от Украйна с хора очевидци на случващото се там, но и да анализираме всички информации и новини, които пристигат, те наистина са много, тук в нашето студио. Последните сюжети са преговорите между Русия и Украйна. Последните сюжети, свързани с нашата страна и отбрана, освен на въздушното ни пространство, знаете и за разговорите, които премиера Кирил Петков е водил с Камала Харис, вице-президента на Съединените американски щати, за това дали, кога и как НАТО ще подсили своята отбранителна мощ, включително и на нашата територия.
Продължаваме и с анализите на това, което се получава като отзвук в Русия и с постъпката на Марина, редакторката в новините на Първи канал, вчера освободена от затвора по обвинение за хулиганска постъпка, но така или иначе, както и да бъде наричана тази нейна постъпка, продължава да предизвика и възхищение и коментари от двете страни на границата. Всичко това малко по-късно в предаването ни. Но след 8 тук ще бъде и председателя на Здравната комисия в Народното събрание, доктор Антон Тонев, с когато ще отворим темата за българското здравеопазване. По време, а и вече малко, след основната и голяма вълна на COVID-19, но и готова да посрещне бежанци. Всъщност, готова ли е системата за това, което в момента се случва и онова, което може и да се случи? При пристигащите толкова много майки с малки деца, кой ще поеме здравеопазването на тези хора, докато те получат бежански статут, а и след това? Всички тези теми с доктор Тонев след 8 часа. И като казвам това, сега ще го онагледим и с пример от Варна. Лекари от Варна преглеждат безплатно бежанци от Украина. Акушери-гинеколози вече наблюдават състоянието на няколко бремени жени, като поемат напълно всички манипулации и изследвания. Невелина Няголова сега ни среща с една украинка, която след броени дни ще роди дъщеричката си в България и с лекарите, които помагат да се появи новия живот. Анна Ваколинко е от Одеса. По образование е юрист и е имала щастлив и спокоен живот в родината си. Бяга със семейството си от Украина, за да даде шанс на второто си дете да се роди, а по-голямото и момченце да не преживее ужаса на войната. Тежко е дори да говоря за това, защото на 24 февруари в 5 часа сутринта бяхме събудени от взрив. Попитах съпруга си какво става, а той каза: става и войната започна. И събрахме си бързо багажа и решихме, тъй като съм бременна, да се евакуираме. Ситуацията беше много опасна в Одеса и ние тръгнахме. Със съпруга и не са имали време да измислят име на детето, но се очаква Анна да прегърне дъщеричката си на Благовец, защото въпреки войната, животът продължава. Но, наверное, бъде щото связано с България. Навярно ще бъде име свързано с България, защото тя ще се роди благодарение на добрината на хората тук, на лекарите. Затова името ще бъде с български корен. Бременността се развива съвсем нормално. Вече за трети път я гледаме днеска. Или за втори. За трети път я гледаме, да. Бебето расте и се очаква едно нормално раждане. Тя е много смела жена. Сравнително е много спокойна. Доктор Маргарита Монастирска е сред акушер-гинеколозите, които наблюдават бременността на жени от Украина, избягали от войната. Напълно безплатно и с разбиране за техните тревоги. Много се зарадваха за това, че можем да разговаряме. Всъщност на всичките им въпроси можехме да отговорим съвсем изчерпателно. Можехме да ги изслушаме и да ги разберем. Да разберем този шок, който изживяват в момента и мъката за това, което са оставили там. Здравната каса ще плаща за прегледите на потърсилите международна или временна закрила бежанци от Украина. Но повечето от тях не са регистрирани или не искат такъв статут. А това означава, че трябва да плащат за медицинските услуги, ако състоянието им не налага спешна помощ. Според лекари, нито една жена няма да бъде върната от болницата, ако започне да ражда, дори и да не е подала заявление за международна или временна закрила. Ще родим сега, няма да изгоним жената, но ще трябва да се регулира този процес. Естествено, никой няма да върнем. Те са спешни, когато се налага, което трябва ще се направи. А пък за парите ще мислим после. Жените, които вземат този статут на защита, ще имат същите права по здравна каса за раждане, както българката. И те ще получават същите, т.е. ние ще получаваме същите пари. Дълно да е така. Анна и семейството й се опитва да живеят нормално, доколкото това е възможно. 11-годишният й син има учебни часове онлайн, имат покрив над главата си и храна на трапезата си. Да, сега сме по-спокойни. Благодаря на хората тук, че ни помагат, подкрепят ни с открити души. Аз много се страхувах какво ще се случи с нас в чужда държава, още повече и бременна, и не знаехме какво ни очаква тук. Но тук хората са прекрасни, внимателни са, много топли души имат българите. Анна си тръгва от кабинета на доктор Монастирска с оговорката 3 дни преди термина отново да се видят, за да бъдат спокойни и двете, че всичко ще бъде наред. И отново към Украина. Включваме сега Александра, която е в Одеса. Здравейте, Александра. Как се събуждате тази сутрин?
Здравейте. Ало, здравейте. Да, чуваме ви. Вие чувате ли ме? Не ви виждам, само ви чувам. Както и ние вас също не можем да ви видим. Може би проблема е във връзката, но се радвам, че поне успяваме да се чуем. Разкажете ни как Одеса се събужда тази сутрин и докато говорите, може да се опитате да пуснете и камерата си. Тази сутрин много-много е сложна за нас, защото през цялата нощ само бягахме в бомбоубежището, в нашия, не знам как е на български, подвал го казваме ни. Бягахме тук на долу в нашия дом, защото живеем в частен дом, в нашия дом. През цялата нощ сирени, през цялата нощ тревога, през цялата нощ някакви, не знам, ракети, какво това беше, само чувахме през прозорица, как се чува нещо такова страшно. Просто сме шокирани за тази нощ. Децата само сега легнаха да спят. Искам да ви кажа, че много страшно, защото това е истинска война, която не знам кога же свърши и как ми будем дальше жити. Искам да го кажа на руски, защото ми е страшно. През тази нощ беше много страшно. Само да уточним, Александра, сигнал за тревога в Одеса, за нападение на Одеса ли се отнася или в района на града са се случвали атаки? Чувахме сирени, много лошо чуваме сирени, затова имаме приложение в телефона, който пише, тази сирена е само в град Одеса, тази сирена е по всичката област, тази сирена е за някакъв отделен град в Одеска област. Ето така само се ориентираме, защото всички имат телефони, всички имат приложения и всички това всичко го виждат и го Да, учат. Нашите зрители виждат това, което ни изпратихте, снимка от въпросното приложение, нещата, които получавате като сигнали, за да се пазите. Има ли някаква подготовка на населението? Нещо, което в момента и властите ви казват да правите, защото знаем, за съжаление, Одеса от седмици се готви също да бъде нападната. Нищо особено няма. Всички, които знаят, че имат бомбоубежище, пускат се долу, през цялата нощ бяга с тази сирени. Онези, които живеят на високи етажи, в тези жил масиви с високи там 20 етажа и повече, хората отдавна вече са отишли в други градове, в други страни. Беженци станаха тези хора, които просто нямаха тук никаква осигуреност за това, че тези хора ще останат живи. Ние останахме, у нас беше друг случай, ние бяхме 24 февруари, ние не бяхме в Одеса. Бяха тук само нашите родители и нашите деца в Одеса. А сега с кого живеете? Разкажете ни за семейството си. Семейството... Имам два сина. Големи сина. И големия син има, как не знам го кажа на български, невеста. И има си съпруга. Може така да се каже. Да. Тоест имам на данен момент три деца, които са тук с мен и които помагат на Украина, които помагат на нашия любимия град Одеса. Всеки ден, всеки час правим това, което можем, това, което, на което сме способни. А те мобилизирани ли са? Извинявайте, Александре, да ви попитам, защото казахте, че са големи синовете ви. Как помагат на отбраната на Одеса? Как помагат, возят пясък, правят тези оборонителни големи ще го кажа на руски. Да. Строят из песка блокпосты. Да, правят блокадите и част от оборонителната линия на града, доколкото ви разбирам. Моля, нищо не чух. Да, продължете с разказа си, извинявайте. Уточнявам само и за нашите зрители. Да. Правим
Не искам да го разказвам всичко точно как какво, ама сега в Одеса, които останаха хората, всичко правят, всичко възможно. Да. Има ли достатъчно неща, които да, как да кажа, за ежедневието ви, от най-необходимите хранителни продукти, стоки по магазините, ток, вода? Има. Има и хранителни продукти, има и вода, има в магазините. Не мога нищо да кажа, не мога да се жалвам, че ние тук сме седим без храна и без вода. Има всичко в Одеса. Обмислили ли сте вариант, в който да напуснете Одеса? Също да търсите някъде другаде спасение в момента? В този момент, за тази нощ, вече бях премислила много всяко. Единствен вариант, който най-ми най-близо и за нас най-лек вариант, това е нашата Бесарабия, това са моите родители, които живеят под град Измаил. Само този вариант. За друг вариант още не сме мислили там да напустим Украина, да отидем в България. Искам България, обичаме България, много сме били в България, но за този момент оставаме в Украина. Успявате ли да поддържате връзка и да се свързвате с ваши приятели, близки в Украина? Чувате ли се с тях? Разбира се. Чуваме се с моите приятели, много имаме приятели, украинци, имаме приятели българи, които са също така като нас завършили висше образование в България, сега живее тук в Украина. Има много любими мои приятели, които живеят в Запорожска област, там където сега са руските войници, разказват много страшни неща. Се приписваме с тях по телефона, обаче ти веднага тези приписки трябва да ги удаляват, го казвам на руски. Пак, извинявам се. Тоест, аз мога да пиша, аз мога да си позволя да пиша това, което аз искам да питам. Те го ми отвечават и веднага го убират от телефона. Защото ги е страх, че ще им проверяват телефоните, руските войници, които ходят по тяхните улици. Много страшни неща разказват за това, което у тях там. Надявам се през малко време да ги изгонят тези войници, защото няма тук какво да правят в Украина. Няма. Не трябва да ни спасават от никой. Ние прекрасно живеехме. Ние сме тук много националности. Ние сме и българи, и молдовци, и украинци, и руски. И в Одеса говорим само на руски език. Има и украинци, има и други националности. Но в Одеса повечето говорят само на руски език. Защо така решиха, че трябва да ни спасават? Аз не мога да разбира нас. Много ми е сложно това да го разбирая и много. И разбирам, че това всичко преминава в много страшна война. Как си представяте живота? Ако така се продължава, да. Как ако така се продължава, Украина ще бъде просто залята с украинска кръв, защото Харків, город Харків вече просто го няма. Той изгорял. Той станал черен, защото те са го уничтожили тези войници от Русията. Как си представяте живота след войната, Александра? Плохо ви чувам. Как си представяте живота след войната, когато всичко приключи? Как ще се възстанови Украина? Украина ще се възстанови Украина възстановится только благодаря тому, что украинский народ очень трудолюбивый. Украинский народ очень сплоченный. Украинский народ не отдаст свою Украину, сделает все возможное, отдаст все для того, чтобы восстановиться, для того, чтобы восстановить города. Но те города, которые сейчас сожжены дотла, такие города, как Мариуполь, такие города, как Харьков, такие города, как Буча, такие города, как частично
Киев, они будут восстанавливаться не одно десятилетие, а намного дольше, к сожалению. Да, само да кажа за нашите зрители, че според вас Украина ще се възстанови само с помощта на украинците, които дават всичко възможно, за да защитят страната си в момента, но има градове като Харков и други, които изборихте, ще се възстановяват с десетилетие и ще се възстановяват много-много трудно. Много-много трудно. Не изгорихме ние, а изгориха тези руски войници. Има ли капка оптимизъм тогава, така да завършим? Онова, което виждате и което преживявате вече 20 дни, дава ли ви някаква надежда и заради продължаващите преговори за мир, и заради подкрепата, която се опитва Запада за сега хуманитарна помощ да предостави? Има ли надежда и оптимизъм? Има надежда, има оптимизъм много. И аз имам надежда и моето семейство, и моите приятели, които са тук в Одеса. Всичките на много, много, много оптимистично са настроени и ние вярваме в нашата победа. Само така. Как си обяснявате тогава, че едни и същи кадри, които и сега виждат нашите зрители на опустошени градове, на засегнати болници и училища, се тълкуват по различен начин в Русия? Аз знам, че се тълкуват по различен начин в Русия. Искам просто да кажа, че украинците са просто незламни, има такова руско слово, такава дума, незламни. Това значи, няма нищо да ги щупи тези украинци. Много сме крепки, много сме вярваме в тази победа, защото иначе не може да бъдем. Благодаря много сме сплотени тук в Одеса. Благодаря ви, Александра, за този емоционален разказ в ефира на Деня започва. Отново ще се чуваме, за да и през вашия поглед, и през вашите свидетелски разкази, да разбираме какво се случва в Украина, в Одеса. Смятам, че по този начин наистина и тук можем да се дадем ясна сметка за истината в Украина. 21 дни от началото на войната в Украина. Разказите за ужаса и разрухата. Как ще се лекуват у нас бягащите от войната в Украина? Гост председателя на Комисията по здравеопазване в парламента Антон Тонев. Война или мир? Какво очаква светът след поредния кръг от преговори между Украина и Русия? Анализ на Любомир Кючуков и Димитър Гърдев. В условия на инфлация. Ще има ли нов скок на цените на хранителните продукти? И така, точно с инфлацията и цената, която плащаме за основните хранителни стоки, с този разговор продължаваме сега. За цените на зърното и на слънчогледа и изобщо за всичко това, което и тепърво ще слагаме на трапезата си. Моя гост в следващите минути е Васил Симов, изпълнителен директор на Софийската стокова борса. Здравейте! Добро утро! Господин Симов, на какви цени се търгуват пшеницата и слънчогледът е първият ми въпрос. Виждам, че сте ни подготвили ми графики, които сега колегите също ще ни покажат, за да може да се ориентираме именно в цените сега и преди войната, ако можем да разделим по този начин времето, разбира се. Да, наистина пазара вървеше доста предвидимо до нова година и веднага след нова година. Естествено, в зимните месеци зърното започва да поскъпва по международните пазари. Най-евтино е естествено през юли и август, когато се прибира реколтата. След това натрупва съответните складови разходи, разходи за лихви. И през декември, януари се почувства едно повишаване на цената на пшеницата. Виждам в момента графиката, която отразява цената на пшеницата. Да, в Черноморския регион. Това са най-големите държави, които произвеждат и изнасят пшеница, България, Русия, Украина. И някъде към средата на февруари, или по-скоро края на февруари, когато започна и войната в Украина, рязко цените дръпнаха нагоре. Обикновено те бяха някъде около 330-340 долара на тон. Веднага след това, в рамките на 2-3 седмици, цената отиде към 450-470 долара на тон. Като ако се вгледате в графиката, Украина престана да дава котировки, тъй като украинската борса спря да работи. Ние в България и Русия с така интерес наблюдавахме и световните пазари на Атлантическото крайбрежие, където са най-големите борси в Штатите, в Франция, в Германия. Същата тенденция беше и там. Цената хвръкна нагоре с в рамките на около 30%.
Този тренд се запази буквално до преди 2-3 дена, когато започнаха едни масирани продажби на фючерсни контракти на световните борси и пшеницата леко свали надолу в рамките на 4-5%. Така че сега се намираме последните 2-3 дена в период, когато леко поевтинява, но този скок от 30% вследствие на войната в Украйна не може да бъде компенсиран. А кога ще бъде компенсиран и изобщо може ли да се направи такава прогноза? Със сигурност ще бъде компенсиран, когато започне да се прибира новата реколта. Винаги месеците март, та дори и април са месеци, в които цената на зърното, на пшеницата, та дори и на царевицата е най-висока, защото тогава, както казах, и са натрупани складови разходи. И очакванията от новата реколта кара собствениците на зърно. Това са предимно зърнотърговци или зърнопроизводители, които още си съхраняват своето зърно, да се отърват, както се казва, от тази стока, защото само след няколко седмици или месеци започва жътвата, новата реколта. А по така тенденция, прогнози на Световния съвет по зърното, се очаква една много добра реколта през лятото на 2022 година. Така че аз лично очаквам тези цени да тръгнат леко надолу, може би не сега през март, но в края на април и особено през май цените да тръгнат надолу и да видим колко вече ще е цената от новата реколта. Никой не може да я предвиди. Да, това ще бъде и следващият ми въпрос. Цената на новата реколта в най-лошия сценарий, ако продължава войната и това, че Украйна и Русия все пак са големи играчи на пазара, ще се отрази ли по някакъв начин на цената? При всички положения. Особено ние в Черноморския басейн ще усетим по-засилено търсене от страна на търговци, вносители от Северна Африка, от Близки изток, които традиционно пазаруват в Черноморския басейн. И тъй като Украйна не може да изнася, Русия е с по-намален капацитет за износ. Това е шанса и на българските търговци, и на румънските също, които са прибрали реколтата и успяват доста по-активно да изнасят. Радващото в случая, лошо е войната, разбира се, но радващото за бизнеса е, че това е шанса на българските търговци сега да успеят да изнесат максимално големи количества зърно, за да може да влезат свежи пари в българската икономика, външни валутни пари да влезат в българската икономика. А успоредно с това чуваме, че и държавата ще се появи като купувач на пазара, за да може да натрупа един допълнителен резерв, с което бих казал, че предстоят едни добри дни за българските търговци и производители на зърно. Ще има къде да си пласират продукцията. И за това ще поговорим. Докато колегите подготвят следващата графика, кажете ни, в момента Русия изнася ли? Русия изнася. Тяхното пристанище на Черно море и Новоросийск работи на пълни обороти, но не може да компенсира другите спрени пристанища, които са в Азовско море и около Кримския полуостров, където също се изнасяше доскоро. Сега вследствие на военните действия те практически не работят. Но Русия изнася. Ние изнасяме ли за Русия? Или това отдавна вече не е факт заради санкциите, които не само сега, ами и преди това бяха наложени? Не само санкциите. България, както и Русия, са нетни износители на пшеница. Ние произвеждаме в България 4-5 пъти повече, отколкото ни е необходимо за изхранване на населението. Така че всяка година, през особено зимните месеци, започва много активен износ и сега е шанса да може наистина да се изнесе българското зърно, така както и Русия иска да изнесе своето зърно, но вследствие на войната и те имат своите проблеми с износа. А количествата, само да кажа две числа, количеството произведена пшеница в България е някъде около 7 милиона тона, докато в Украйна е около 40 милиона тона, а в Русия е над 80 милиона тона. Виждате какви огромни количества, повече от половината са за износ, излизат на пазара и тази война обърка пазарите. Но войната, докато сме още на тази тема, е за новата реколта. Едно от притесненията са за купуването на торове и за обработка на почвите за следващата реколта. Украйна там пък е наистина сериозния фактор. Това как ще повлияе в следващата реколта? Торовете са необходими за едно нормално производство на зърно. По-скоро проблема е цената, тъй като цената на гъста основно вдига цената на торовете и това ще повлияе на цената на зърното от следващата реколта. Тъй като миналата година, когато са наторявали земеделските производители, те са ползвали торове, произведени с по-ниска цена на природния газ. Докато сега такът и мероприятията по засаждане на пролетниците, това са царевицата и слънчогледа в България,
и следва и Торене. Торенето при всички положения ще бъде с торове, които са малко по-скъпи. Но България е производител на торове. Ние внасяме, но имаме и много солидно производство вътрешно на торове. И производителите на торове декларират нееднократно, че няма да спрат производството, ще има достатъчно торове за българското земеделие. За да видим отново следващата графика, по-скоро да анализираме по цени и съпоставка на цените, олиото. Много актуална тема в последните няколко дни. Разкажете ни за това, което виждаме. На графиката се вижда най-големия световен пазар за сурово слънчогледово олио. Това е борсата в Ротердам. Моите колеги така ежедневно ми пращат информация. Ако ви се вгледате, виждате, че последните няколко дни цената е замръзнала на 1700 долара на тон. Дори последните 2-3 търговски дни няма котировка. Информацията е, че пазара е като че ли е спрял от прекалено рязкото покачване на цената в преди военните действия някъде около 1300 долара на тон. Тя много рязко се качва на 1700, борсата в Ротердам. И оттам нататък се получава едно стъписване на пазара, го наричаме ние. Точно с началото на войната обаче, да кажем. Точно виждам така. Това 24-25 февруари, ако правилно видях. Абсолютно. Абсолютно точно по това време става и борсите веднага реагират. Даже има едни правила в борсите, че се спира търговията. Когато тя прекалено много скочи цената, се прекратява търговията в някои търговски дни, за да може да се така успокои положението. Сега няколко думи за слънчогледа и за олиото. Ние в България, първо да погледнем на местна почва, сме нетен износител на слънчоглед. Произвеждаме слънчоглед в пъти повече, отколкото е необходимо за производство на олио и задоволяване на вътрешния пазар. Но не можем да се мерим с най-големия производител на слънчоглед в света, това е Украйна. Ние произвеждаме около 1-1,5 милиона тона слънчоглед. Украйна произвежда над 30 милиона тона слънчоглед и тя е най-големия износител на слънчоглед. Така че държавите, които са свикнали години наред да внасят слънчоглед и да си правят олио, каквито са държавите от Централна и Западна Европа, сега изпитват трудност с суровината. И затова суровината слънчоглед поскъпва. Ние в България сме пак, имаме късмет в това отношение, ние не сме зависими от слънчогледа в Украйна или в Русия, също голям производител на слънчоглед. Нашия слънчоглед в България е напълно достатъчен, за да задоволи вътрешния пазар и да има и за износ. Отделен е въпросът каква е цената. Тъй като ние не сме най-голямата държава в света, за да диктуваме модата и търсенето и предлагането на планетата Земя, ние вървим като тенденция в цените и следваме тренда какъвто е по световните пазари. А вие видяхте в Ротердам, само за 2-3 дена цената скочи в рамките на около 30-40% при суровото слънчогледово олио. А тази графика, която сега колегите показах относно за олиото, може и за нея да поговорим? Тя по-скоро е за цената на слънчогледа. Да. Това е в нашия Черноморския басейн, пазарите Украйна, Русия и Франция. Със зеленото е Франция. Виждате единствения действащ борсов пазар в момента, който търгува слънчоглед, защото Русия и Украйна практически спряха. Това е Франция и там цената е вече над 1000, 1055 долара на тон, като само преди войната беше 750. Отново с около 30% поскъпване само следствие на военните действия в Украйна, защото недостига на слънчоглед вече се усеща. Най-големите износители в света, Украйна номер 1, Русия номер 2, практически не изнася слънчоглед или Русия изнася минимални количества и затова цената отива нагоре. Като обобщение, какво може да кажем? След това задържане в февруари месец, началото на войната, какви са очакванията за тази реколта, за осъществяването все още на тази реколта, ако има такива количества, а и за новата? Ако говорим за света, в света ще има недостиг на слънчоглед. Цената ще продължи да бъде висока, може би не на тези нива, може и малко да върне, но значително по-висока, отколкото миналата година по това време. Ако говорим за България, България, слава Богу, имаме добра реколта миналогодишна от слънчоглед и ние проблем с олиото нямаме, въпреки че по магазините се правят някакви така некоректни действия. Новата реколта за сега поне се очертава да е добра, но това става просто за пшеницата. Тепърва се сее слънчогледа и царевицата, които се женат през септември. Надявам се лятото да бъде спокойно, да бъде нормално като климатични условия, да няма някакви катаклизми и реколтата отново да е добра. Така че България да може да бъде задоволена от собствен слънчоглед за производство на собствено олио, а да не се налага да внасяме. След презапасяване с зърно, трябва ли се мисли за презапасяване тогава с слънчоглед? И да се изкупува за държавния резерв? Това ще реши ръководството на държавата.
Тя правилно за сега чувам така едни намерения държавата да излезе на пазара, да купува пшеница, слънчоглед, царевица. Има още няколко административни действия, които трябва да свърши, за да излезе на пазара, тъй като до момента държавата не е излязла на пазара да купува. Почти всеки ден водим разговори и в Министерски съвет, и в Министерство на земеделието да помогнем да се осъществи това излизане на държавата на борсата и ще окажем пълно съдействие, за да може да стане един коректен, почтен, публичен, прозрачен търг. Но... А дали и колко трябва да се закупи, решава вече правителството. Ние като борса, като пазар сме готови да окажем пълно съдействие. Но тогава, когато държавата заговори за това изкупуване, не се ли наблюдава, как да кажем, някаква... Абсолютно. Някакво разклащане. На пазар. Да. Ами аз ще ви кажа, последните две седмици, откакто се заговори, че държавата ще купува през борсата зърнени култури, продавачите престанаха да предлагат своето зърно за продажба. И дори и мои традиционни стари контакти, приятели, познати зърнопроизводители и търговци, които традиционно търгуват на борсата, ми казват, не, ние ще дойдем като продавачи, но нека държавата да излезе и да каже какви са условията, какви са цените, какви са качествените параметри на зърното, което ще купува. И ние веднага ще се откликнем да се опитаме да продадем. Кога ще се случи това? Чакаме го ден след ден. Ден след ден, но при всички положения, ако се замислите, това трябва да стане по закона за обществените поръчки, така че държавата не може така изведнъж да излезе на пазара. Трябва да се спази този закон, който действа в България от години. Има известни административни дейности, които трябва да се извършат от страна на държавата и държавните ведомства. Излезе ли държавата на борсата, ние веднага ще дадем публичност и се надявам производителите и търговците да се появят със своите предложения за продажба. А междувременно... Но докато това се случи, извинявайте, докато това се случи, какво, как се отразява това на пазара, докато всички чакат държавата да дойде? Ами не е хубаво, защото всеко едно... Така, стопиране на пазара, бих казал, кара пазара да ли не е. Значи нямаме тая активност, която имахме до преди 2-3 седмици, преди да се обяви това, че държавата ще купува през борсата. Много е важно да подчертаем, че износа трябва да продължи и то много активно. Защото само за пшеницата ние имаме около 2 милиона тона и половина пшеница в момента на склад в България, в българските частни фирми и производители, която до нова реколта би трябвало да се изнесе. Защото през юни започва новата реколта, която се очертава да бъде много добра. Така че излизането на държавата на пазара да купи около 1 милион тона е много добре, но успоредно с това трябва да продължи активния износ, за да може да влезат свежи пари в българското земеделие. Трябваше ли така публично да бъде оповестявано това намерение на държавата? Как мислите? Няма лошо да бъде оповестено. Важното е по-бързо да се осъществи. Защото минаха буквално две седмици, откакто министър-председателят съобщи, че ще се купува зърно, а ето до момента нас ни загряха телефона на борсата, всеки казва, ама вие криете. Не, не криеме нищо. Просто държавата с своя играч на пазара, който ще се появи, една фирма от Министерство на земеделието, все още не е дошла на борсата и не е обявила своите... Само да уточним. Има ли сделки на борсата, след като държавата? Не. При вас няма. На Софийската стокова борса няма. От началото на март няма никакви сделки на Софийска стокова борса и то по мнение на продавачи, пък и на купувачи, всеки казва, изчакваме да видим държавата на колко ще купува. И за това кога ще се случи, също е важно да се уточни. Не, това, че няма сделки на борсата, не е беля. А важно е да има търговия в България и да се изнася зърното, защото ние имаме големи количества, които трябва до новата реколта, огромната част от тях да бъдат изнесени. Що се отнася до брашното? Също се завъртя тази тема. Какво се очаква с него да се случи? Ако говорим за количества брашно в България има и ще има, тъй като производство на пшеница е доста над нуждите на страната. Ако говорим за цената на брашното няма как да бъде тази, която беше миналата година. Тъй като миналата година се купуваше пшеница в рамките на около 300 лева на тон, казвам съвсем средна така цифра, сега цената е поне с 50% нагоре, ако не и с два пъти по-нагоре. Така че брашното, което ще се произвежда, особено от пшеницата, което започва сега да се търгува, това означава, че след месец-два вече ще е произведено и брашното, при всички положения цената му ще бъде доста по-висок. Аз не мога да кажа колко е в момента. Не мога да кажа, не искам да се ангажирам и с число колко ще струва, да речем, през април и през май. Радващото е, че новата реколта, когато дойде, колкото и сега да е висока цената на пшеницата, при всички положения през юни, юли и август цената ще е доста по-ниска.
и ни очаква едно поскъпване на брашното, след това известно поевтиняване на брашното. И пак едно уточнение. Това означава ли, че брашното, което в момента имаме, което е от старата реколта, да, не би следвало да покачва своята цена? И покачването на цената трябва да е за онова, което те първо ще се произведе с новата реколта. Абсолютно логично. Но не забравяйте, че всяка търговска фирма, всеки търговец, гледа да продаде възможно най-скъпо. Той затова е търговец. Той купува евтино и продава скъпо. Това е печалбата на всеки един търговец. От друга страна са купувачите. Аз затова съветвам всички зрители, които нямат олио, да отидат и да си купат но една бутилка, а не да си купат 10 или 20 бутилки. Защото с покупката на много бутилки олио, те работят в полза на тактиката на продавачите, цената да е висока. Е, колко е нормалната цена тогава за литър олио, според вас? Много ми е трудно да кажа, за различните магазини е различна. Например, производителите на олио декларират, че тяхната цена е около 3 лева на литър. Производителите на олио. Но те трябва да минат през търговците на едро, които естествено си слагат своята надбавка, транспортни разходи, складови разходи, заплати и така нататък. Вероятно отива към 3,54 и в магазинната мрежа, особено дори и в малките магазинчета, цената не трябва да бъде по-висока някъде в рамките между 4 и 5 лева. За различните магазинчета и различните мераци на търговците да си сложат своята надбавка. Това, което може да спре високите цени на олиото, е по-слабото потребителско търсене, не с много колички и чанти да се пазарува, а да се купи само това, което ти е необходимо. Защото няма недостиг на олио. Има олио по магазините, просто трябва да се купува в по-малки количества. Видяхме го след въпросните промоции, че наистина олиото по рафтовете отново се появи на едни различни цени, докато колегите подготвят следващата ни графика да направим и един важен друг извод. Тук говорим все пак за цени на едро и цени на дребно, което ние купуваме на рафтовете от магазините буквално. Точно така. Каква е нормалната наценка от едната цена към другата цена? Няма правило и няма число, което да бъде нормална наценка. Трябва да се има предвид, че това е пазарната цена. Когато се сблъскат мераците, ще използвам пак тази дума, на запечалба на продавачите и възможностите на купувачите. Някъде в този диапазон между тях, за мен е нормално да се работи в рамките на 10-20% наценка, 10-20% рентабилност, но един търговец, когато вижда, че цената отива нагоре, той сменя етикета и слага по-висока цена за своята стока, която е изложил в магазините, воден от желанието да спечели повече. И това няма нищо лошо. Така е по цял свят. Въпросът е дали потребителското търсене ще отговори на тези желания на продавача за по-висока цена. Моля колегите да подготвят следващата графика, за да я видим и за да може да анализираме поне, и поне да се движим. Какво ни показват сега? Това е цената на петрола, да, на световните пазари. Виждате, доста така кротко си вървеше цената на петрола за една година назад до момента. Тя си вървеше някъде около 80, да речем, долара за барел, докато не започнаха военните действия в края на февруари. Тя тогава скочи, дори гонеше връх от 130 долара за барел. Сега виждате последните няколко седмици цената на петрола леко върна надолу. Последните котировки са малко над 100 долара за барел. Но въпреки това, те са доста по-високи от март миналата година, когато, както ви казах, бяха около 70-80 долара за барел. Това при всички положения ще повлияе, както може би се досещате, на цената на бензина, на цената на дизела. А пък цената на бензина и на дизела за нас като потребители на тези горива е едно. Но когато бизнеса използва горивата за производство на зърно, за производство на слънчоглед, за което говорихме, или пък олио, или пък брашното и пшеницата, при всички положения влияят и други фактори, които оскъпяват в край на краищата и хранителните продукти. Независимо, че основно бензин и дизела го използваме за транспорт. Но, господин Симов, относно петрола, който е на нашия пазар, заради санкциите, наложени на Русия, това, което тя изнася, е на една доста по-ниска, да кажем, цена спрямо останалите износители, поне за сега. Ние нали сме с руски доставки. Основно, защо да. И при нас, защо тогава и при нас се покачиха цените така? Защото българските производители, когато говорим за производство на бензин и дизел от петрол, по същия начин ви го казах, когато говорим за производство на олио от слънчоглед или на брашно от пшеница, българските производители се влияят не само от себестойността на суровината, която влагат в производството, но се влияят и от тенденциите на световните пазари. Те гледат борсата в Чикаго, борсата в Париж, борсата в Франкфурт. Независимо, че суровината им е по-евтина,
Те използват този момент, че международните цени вървят нагоре, за да могат да инкасират и по-добра печалба. И въпросът всъщност... е, защо обратното не се случва? Когато на международните пазари всичко пада, тук някакси много бавно този процес се случва. Случва се, когато говорим за търговия на едро. Но когато вече влезам в магазина, мина се през търговеца на едро и търговеца на дребно, като че ли в магазинната мрежа се усеща много по-малко намаляването на цената. Точно това а много по-бързо усещаме повишаването на цената. Затова наистина е основното действие, което трябва всички ние да си помогнем, е да пазаруваме от магазините само това, което ни трябва, а не да се презапасяваме. И на финала, като обобщение, много по-различна ли ще е цената на у нас, на нашата Софийската стокова борса, на това, което говорихме, на основните храни и на горивата, в сравнение с международните пазари, когато тръгнат вече? Не, като тенденция ние вървиме буквално паралелно една с друга. Когато се качва цената на пшеницата по международните пазари, качва се и в България. Когато пада, пада и в България. Има винаги в рамките на 10-20% един толеранс, с това, че при нас и цената на труда, и стандарта на живот е доста по-нисък. Така че като тенденция вървим успоредно с международните пазари, но като крайни стойности сме в рамките на около 10, дори и до 20% по-ниско от цените на международните пазари заради другите условия. А покачващата се инфлация и продължаващите економически санкции заради войната, те ще дадат ли своя двоен дори отпечатък на цени? Да, много категорично ще го дадат. При всички положения ние сме вносител на петрол, вносител на газ и сме силно зависими от войната, която се води. А там, където успяваме пък да изнасяме, сега е момента да изнасяме, за да може да компенсираме. Благодаря ви много за този анализ в нашето предаване. Кратко прекъсване за реклама, а след това ще говорим за това как пък държавата помага на хората, които продължават да излизат от Украйна, търсейки спасение. Здравейте, уважаеми зрители! Продължаваме в предаването с темата Украйна, но вече с поглед към хората, бежанци, които напускат страната, търсейки спасение в Европа, включително спасение в нашата страна. За българските институции и тяхната реакция ще говорим от тук нататък в предаването. Но първо с разказ какво се случва в съседна Румъния. Включваме сега Ивайло Маринов, който помага на украинци и ръководи службата на търговско-икономическите връзки към посолството на България в Румъния при Министерство на економиката по принцип. Здравейте, господин Маринов. Добро утро на вас и на вашите зрители. Къде се намирате да кажете за нашите зрители? В момента съм точно на централната ЖП гара в Букурещ. И какво има около вас? Виждаме палатка, линейка? Да, аз се намирам при пункта за първа помощ, където са настанени службите за спешна помощ на Румъния, както и първата палатка. Изградени са общо 9 палатки на територията на ЖП гарата, както и има и 2 зали, където се настаняват бежанците, които пристигат в Букурещ. Много ли са хората, които пристигат на ЖП гарата там и искат да се ориентират на къде да поемат? Имаме влакове от всички пунктове, от всички граници с Украйна и общо взето в ранния следобед започват да пристигат влаковете, като тук след 2 часа мога да кажа, че има наистина доста хора. Разкажете ни за това как местните институции, как вие самия помагате за да ориентирате хората. Някои от тях тръгнали без цел и посока, единствената им всъщност цел да се спасят от войната. От първия ден вице-премиерът Нинова ми изпрати на границата с Украйна, както и моят колега, който е в Полша. Като приоритет бяха първо българските граждани, както и българските фирми, превозвачи най-вече. Това, което ние правихме, е да съдействаме за преминаването на границата по най-бързият начин на фирмите, както и на гражданите. Към момента мога да кажа, че вече нямаме български граждани, чакащи по границите. Единственото в момента хората, които влизат, това са украинските граждани, на които ние оказваме чисто логистично съдействие, заедно с Министерство на отбраната, както знаете, изпращат се автобуси, които извозват хората към България. А от България какво се случва с тях?
Знаете ли къде биват настанявани или това вече е ангажимент в момента, в който пресекат нашата граница? Повечето от хората ни дават информация, че те имат близки приятели, където са настанявани. Има и такива, които търсят убежище в България. Както знаете, от вчера вече напълно работи центъра при граничния пункт при Русе, както и в Варна са изградени такива центрове, където хората биват насочвани и настанявани. Разкажете ни за доброволците на границата. Има ли такива, които виждате и сега? И как институциите си взаимодействат и помагат за да се справят в тази наистина сложна ситуация всички? Аз искам специално да благодаря на българските доброволци, които са в Румъния, с които ние сме в постоянен контакт. Както и преди казах, дори заместник-министър Данчев от Министерство на икономиката, както и госпожа Нинова, сме в постоянен контакт, както с мен, така и с доброволците. В момента в Румъния има около 35 български доброволеца. От румънска страна те са много, не мога да кажа бройката, които взаимодействат с службите за спешна помощ на Румъния. Това, което мога да кажа, е, че те оказват безценна подкрепа с преводи, с извозването на хората, с осигуряването на чай, вода, храни, дрехи, лекарства. Всичко това се разпределя както от службите, така и от доброволците. Господин Маринов, обаче, нека с един друг, как да кажа, другата страна на нещата да маркираме в този разговор с доброволците, като си говорим. Има ли хора, които са на границата и се опитат да злоупотребяват с бежанците? Говоря за това, имаше наши зрители, изпратиха сигнали за това, че им предлагат уж безплатен транспорт, а след като пристигнат в страната, се опитват да им вземат някакви пари. Има ли притеснение у самите украинци да се качат и да търсят такава помощ, която не е от официални власти, защото повечето са жени с малки деца? В момента единственото информация, която аз имам и това, което аз съм видял заедно с моите колеги от посолството, тъй като ние сме няколко екипа, които са по различните гранични пунктове, мога да кажа следното. Имаме информация за платени автобуси, но те са ясно обозначени на самите граници с цена за превоз до България. Доста украинци вече търсят съдействието на посолството, както и на спешните власти в Румъния, с цел да бъдат сигурни в транспорта, който се предлага. И затова мога да кажа, че дори всеки ден имаме няколко групи, които изчакват българските автобуси, нали, представени от Министерство на отбраната. Господин Маринов, как стоят нещата с стоките в Румъния? Преди малко говорихме за цените у нас. С началото на войната, така или иначе, Румъния е от страните, които понасят най-тежко и бежанската вълна в момента. Какви са цените на основните хранителни продукти? Има леко повишение на цените. Няма паника сред хората. Мога да кажа, че магазините са добре заредени, както и складовете. За това имаме информация от българските доставчици на храни и продукти, които работят доста добре на румънския пазар. Няма паника. Има наистина леко повишение на цените. Само това мога да кажа, но всичките магазини са доста добре заредени. Благодаря ви много за този разговор. На финала, ако искате и нещо важно да кажете за хората, впрочем, ние се свързахме с вас именно чрез хора, на които сте помогнали, но нещо важно за онези, които ще тръгнат към Румъния, за да помагат на бежанци или пък на близки на бежанци, нещо, което смятате за важно да кажем. Аз препоръчвам на всички доброволци първо да се свържат с ситуационния център на Министерство на външните работи. И моята препоръка е да изчакват бежанците на българска територия, тъй като транспорт от Румъния до България е подсигурен. Доста добре функционират всичките служби тук. Ние като посолство съдействаме за тяхното придвижване и наистина, според мен, моето мнение е, че нуждата от доброволците е на българска територия. Много... Тук за момента има достатъчно хора. Благодаря ви. Благодаря ви за това включване. Да. От ЖП гарата в Букурещ, Ивайло Маринов, ръководител на службата по търговско-икономическите въпроси в Букурещ. И още по темата. Отиваме в Бургас. От 1 април, знаете, хотелиерите у нас, които са настанили украинци, трябва да получат помощ от държавата по 40 лева на бежанец.
Ще издържат ли финансово до тогава обаче? И влезли ли са вече в комуникация с Министерството на туризма? Ще ни каже сега Давид Сукнаров. Добро утро, Давид. Добро утро. В този хотел в Слънчев бряг към момента има настанени 10 бежанци. Вчера са пристигнали още, очакват се, предполагам, да дойдат също следващите дни. Иван Цанов, вие сте ги приютили още от първите дни на войната. Да ни кажете обаче, влязохте ли вече в комуникация с Министерството и до момента някакви индикации за помощ има ли? Опитах се няколко пъти. Информация никога не получих от Министерството. Нямам представа кога ще започне някакво разплащане. Има изнесена информация в сайта на Министерството на туризма, която не е достатъчно ясна и не е достатъчно изчерпателна, защото има неща, които предстоят от първи до пети. Трябва да се регистрираме и трябва да подадем документация, неясно каква. Не знам какви са изисканията им, защото все още не се вижда нищо. И няма представа какво се случва. На този етап се справяме сами, без помощ от Министерството. За да се получи помощ за бежанците, обаче те трябва да са регистрирани. А тук в региона само два пъти седмицата идва мобилен екип на Агенцията по бежанците. Колко от вашите настанени бежанци са успели да стигнат до Бургас, за да се регистрират? Ние сме в Слънчев бряг. Няколко пъти хориха семействата, които вече се заминаха. Няколко пъти хориха до Бургас, но опашките бяха доста големи. Чакали са хората на суда заедно с децата си и продължение на няколко часа се премръзнали там, се решили да се върнат. Опитаха се 2-3 пъти и видяха, че не се получават нещата и тръгнаха да търсят на друго място спасение. Две семейства вече се заминаха преди 2 дни. Предполагам, че днес ще пристигнат на място, за където са тръгнали. Трудно става. Регистрацията е много сложна. Няма търпение хората. Очакваната помощ ще дойде от 1 април, ако успеят да се регистрират украинските граждани в този хотел. Но как ще оцелеете до 1 април? Притесняват ли ви сметките за ток, които ще излязат? Много ме притесняват сметките за ток, защото във всички помещения, къде са настанени украински граждани, има климатици, които работят сега на топъл режим, а допълнително имат включени и по един или по-големите помещения по 2 електроуреда, които допълнително затоплят. И това е 24 часа. Не искам да мисля колко ще ми дойде сметката, но поел съм риск. Опитвам се да се справя. С храната се справяме до този момент. Сложно е, трудно е наистина, защото има и колеги, които вече се отказаха да помагат. Сега съм на мои разноски и така. Тези 40 лева докъде ще стигнат? Ще могат ли да компенсират тези загуби около сметките за ток, например? Ако мога да платя само тока и да се платят данъците върху местата, които съм обявил в системата на Министерството на туризма, ще е добре. Всичко останало си е за моя сметка. Добре, благодаря ви. Както казахме, за да се получи помощ за бежанците, те трябва да бъдат регистрирани днес в сградата на Морска гара, която е превърната в единен бежански център в Бургас. Ще дойде такъв мобилен екип, но дали ще успеят да се регистрират всички, не е ясно. Давид, извинявай, докато все още си на пряката ни линия с хотелиера, моля те да изясним два въпроса. Това, което каза и вице-премьер и министър на финансите Асен Василев, е, че средствата ще бъдат давани тогава, когато се докажат и разходите. Как се доказват тези разходи за всеки един бежанец е въпроса ми. И имат ли притеснения за това доказване хотелиерите? И вторият ми въпрос е в момента как този хотелиер е регистрирал хората, които са в неговия хотел, като туристи ли и очаква ли туристическия данък, на който ще трябва да плати след това, да бъде опростен? Господин Цанов, имаме два въпроса от студиото. Първият е тези хора, които са настанени при вас, те по какъв начин са регистрирани като туристи ли? То няма друга форма, като туристи, разбира се. Като туристи. За да се получи помощ, хотелиерите трябва да докажат разходи. Как ще стане това? Имате ли притеснения? Имам представа какви разходи ще искат да представим. Мога да представя за изхранване, за електричество, за друго не знам. Просто формата не е отворена още, няма как да разбера, няма как да знам.
Всъщност Христи хотелиерът казва, че се е опитвал да влезе в комуникация с Министерството, за да му бъде разяснено какви са етапите, но това не се е случило. Също се опитваме да влезем в контакт с Министерството. Надяваме се това се случи в утрешното ни предаване, защото наистина в момента и този въпрос остава отворен за въпросния туристически данък, който не знам дали е голям проблем, но все пак в ситуацията, в която се намираме, трябва да бъде решен. Благодаря ти, Давид, за това включване и на теб и на твоя събеседник. Продължаваме обаче разговора за това как държавата се справя в тази ситуация на нова беженска криза, в която се намираме. И всъщност, хайде да не наричаме все още криза, надяваме се, че няма да стане такава. Но всичко е в ръцете на доброволците или е по-скоро. Райна Манджукова е мой гост, председател на Центъра на Бесарабските българи, но сте и бивш председател на Агенцията за българите в чужбина и имате опит в тази тема. Здравейте! Благодаря ви. Здравейте, благодаря за поканата. Заедно изгледахме това пряко включване да. И в момента, в който хотелиера каза за всички все още неясноти за това как държавата се включва. Мислите ли, че всичко твърде много се бави? Аз реагирах невербално, да. Видяхте. Да. Вижте, за всичките тези години, в които не съм председател на агенцията, но продължавам да се занимавам с темата българи в чужбина и още по-конкретно в Бесарабия, в нашите краища, така да се каже. Винаги, когато е имало нужда, съм критикувала държавата, правителството и то съм ги критикувала остро. Не искам да защитавам сега, но лично аз и ние, нашата организация, сме в контакт с държавните институции и разбираме и искаме се и хората да разберат, че това е безпрецедентна криза. Това не са сирийци и хора от онази част на света, които идват на талази, които идват без документи, за които процедурата е, освен различна, тя е и изработена от международните институции. Никой не е очаквал, че в средата на 21 век ще има бежанци от цивилизована държава с идентификационни номера, с редовни паспорти и така нататък. Статутът на временна закрила, който е прият от Европейската комисия на 3 март, всъщност директивата, всъщност статутът е съществува от, не са, може би се лъжа, но от 2001-2002 година. 2001, но никога, но не, е никога не е бил съдействан. Тоест в момента това все едно имаме една кола, но само корпуса. Вътре няма. Няма двигател, няма седалки, няма колела. Всичко това трябва да се сглобява в момента. За това има нужда. А ние имаме едно чисто ново правителство. С едни млади хора. Активни, желаещи, но без опит. Така че именно тук, и то се видя, че е възможно, веднага от ден нула влезе в сила гражданското общество, влязохме в сила неправителствените организации, доброволческите организации. И това, че в момента все още нямаме криза, наистина се дължи на дейността на тези доброволчески организации, но имаме подкрепата от държавата. Но така или иначе, така, НПО-тата и доброволците, да, в момента спасяват положението. Така е, спасяваме положението. Имаме покана, всъщност имахме среща в петък с щаба, който е управляван, куриран, така да се каже, от вицепремиера Калина Константинова. Разговорът беше абсолютно партньорски, абсолютно откровено ни казаха, ние имаме нужда от вас. И ние започнахме да работим. Разпределихме се по групи. Тоест, ние се помагаме. За пръв път наистина виждаме едно сътрудничество между гражданско общество и българските институции. Разбира се, много неща още има да се направят. То въпросът ми беше за това, че ние докато обаче анализираме, правим работни групи, хората вече са тук. Така е, хората вече са тук и всъщност най-големия проблем е с тези, които вече са тук. Въпросният статус за временна закрила днес, утре ще започне да работи на границите. Това ще облегчи нашата работа вече тук. Но тези, които вече са тук, те питат, те задават въпроси. И ако съм склонна да проявя разбиране към правителството за това, че в момента прави постъпки за разработване на новото, не мога да оправдая, примерно, една дирекция полиция, която не знае, районните управления не знаят
че има задължителна регистрация на чужденец, прият от български гражданин по член 28, алинея 3 на Закона за българите в чужбина. Извинете, Закона за чужденците в Република България. Масово се оплакват хора, които отиват, българите, собствениците, домакините, които са си отворили вратите, отиват в районното да се регистрират гостите, като гости първоначално. От районното ги изпращат в миграция, в бежанци. 2010 бях уволнена от агенцията, за това, че казах, че липсва координация между държавните институции. И тя днес продължава. Го виждаме отново. А това не е нещо ново. Не е трудно да се пусне едно директивно циркулярно писмо до районните управления и да им се напомни, че трябва да се изпълнява член 28, алинея 3. Не е трудно да се каже на дирекция миграция, на дирекция полиция, които са към МВР и на бежанците, когато се обръщат към тях хора, просто да им казват: моля ви, изчакайте. В момента вие сте законно на територията на България с задграничните си паспорти украински. В момента правим всичко възможно, за да поемем потока от границите. Вие, които вече сте тук, които сте на топло, които сте нахранени, изчакайте. Това ще успокои хората. А не да ги препращат от организация в организация. И в крайна сметка те да опират до нас и ние да ги успокояваме. Това разхождане по институциите е наистина върха на всичко, което са преживели хората до момента, за да стигнат и до това в нашата страна. Само че с тази временна закрила, която те първа ще се дава, какви са и правата на хората тук в страната? Ние имам предвид здравни грижи, социални грижи, да, работа. Работа. Това са най-важните неща. Това са най-важните неща и именно този статут го осигурява. Нито един от другите видове закрила до вчера не съм го знаела, повярвайте, и реално не е моя работа. Но го изучих, защото хората питат. И разгледах внимателно на сайта на Агенцията за бежанци. Има много подробна статия, описваща всяка от видовете закрила. Бежанци, хуманитарна закрила, международна закрила, временна закрила. Какви предимства и какви ограничения. В момента най-оптималната приета е временната закрила, именно защото дава тези неща възможност за работа. Повярвайте ми, от ден едно хората искат да работят. Те не искат да са на гърба на българските граждани, на хората, които са ги приели в домовете си. От ден първи те още не са се отърсили от ужаса, те вече искат да работят. Образование за децата и здравеопазване, макар че в момента имаме огромна база данни от медицински учреждения, от частни лекари, които са готови да ги обслужват безплатно. Да, и това и го има ние в момента. Имаме такива примери, но все пак това трябва да бъде урегулирано и това се прави в момента. След малко с председателя на Здравната комисия в Народното събрание ще говорим за здравеопазването и системата, която трябва също да поеме и тази криза, за съжаление. И още едно уточнение. Този статут, като се получи сега на границата, той ще важи до тогава, до когато човека стане със статут на бежанец ли? Не. Изобщо не говорим за бежанец. Това е статут, който се дава за една година с надеждата, че няма да е нужно да се използва толкова време. А хората, които са си подали вече заявленията за бежанци, какво се случва с тях? Чакат? Винаги могат да се откажат. Имаме към нашата организация се присъедини една юристка, която се казва Биляна Коцакова, и ние даваме нейния телефон на всички, които имат нужда от консултация. Така че от нея това го знае, че тези, които са подали заявление за който иде от другите видове закрила, хуманитарна закрила, международна закрила, бежанец, винаги могат да се откажат от него. Имате ли притеснение? Сега хората се настаняват в хотелски бази, в къщи за гости или в домакинство, които са отворили вратите си. Но имате ли притеснение, че сега и с началото на летния туристически сезон ще се окаже така, че няма да има къде да останат тези хора? Знаете ли, точно тук не съм аз човека, който може да отговори на въпроса, защото нашата организация от ден едно настаняваме хора в домакинства. Настаняваме при хора буквално. По-малко са тези, които имат свободен апартамент и настаняват там. Повечето от над 400 точки, така да се каже, нали, домакинства, които са ни предложили, които са предложили закрила, са хора, които ги канят в домовете си и ги канят безсрочно. И тук аз
Още веднъж бих искала да обърна внимание, макар че го казах и на срещата с щаба. Когато говорим за тези, да дори 40 лева, нека все пак да намерим начин да обезщетим по някакъв начин и домакинствата. И именно за това е нужна тази регистрация по член 28, алинея 3. Първоначално нейната цел е съвсем друга. Тя е за защита на домакина, на собственика, който приема гости. А и за регистрация да се знае кой къде е. Но в тази ситуация това би помогнало, би подпомогнало държавата да има представа колко от хората. Разбирате ли, че хората отделят от залъка си? И го правят безсрочно. И затова поставили сме го този въпрос. Никой не е казал не категорично. Казват, ще помислим. Аз много се надявам, че ще се намери начин. Никой от тях не е повдигнал въпроса. Напротив, след като бяха гласувани 40 лева, веднага започнаха да ни се обаждат хотелиери. Изпращайте ни хора, имаме места, изпращайте ни хора. Но никой един от тези хора, при които сме настанили, не се обади и не попита, а на нас ще ни ги дадат ли? И никой един от тези, които продължават да се обаждат и да казват, готов съм да настаня майка с дете, две майки с две деца, не е попитал, ще ми дадете ли? Но госпожо Манджукова, не се ли притеснявате? Всяка помощ в началото е доста по-силна, доста повече хора се включват, кампании се правят. Само, че колкото повече времето минава, не дай си Боже, конфликта продължи дълго време, някак си тази обществена енергия отслабва. Много се боя от това. Но вярвам, че нещата ще се разрешат. По-скоро. Вярвам в държавата и вярвам в световната енергия, че този ужас ще приключи скоро. Това не може да продължи. Може би ви звуча извънземно, но това ми е вярата, това ми е усещането, че това не може да продължи дълго. Вие поддържате ли връзка с хора в Украина, ваши близки, родини и приятели? Разбира се, поддържам връзка постоянно с моето село, с региона на Бесарабия. Къде се намира, кое е вашето село? А моето село е на 9 км от Измаил, където на 5 или 6 ден от войната паднаха две ракети, за да унищожат военното поделение, което е на 1 км от селото ми. Това е. Как се почувствате, когато чухте тази новина? Какво си помислихте? В интерес на истината, още първия ден на 24-ти, когато стана ясно, че биват обстрелвани стратегически обекти, аз бях сигурна, че нашето военно поделение няма как. Ние сме на границата с Румъния и това са радиотехнически войски, това са локатори, които следят въздушното пространство. Беше ясно, че рано или късно ще ударят. Въпросът беше да ударят поделението, а не селото. Селото е непосредствена близост. А как са хората сега в селото? Не ми се говори за тези неща. Ами как? Има се териториална отбрана. Пазят си селото, колкото могат. Искат ли да в България? Знаете ли, че сред тези хора, които, благодаря ви за въпроса, сред всички тези стотици хора, които посрещаме в нашия център, естествено, че ние не ги делим на българи и не българи, но ми прави впечатление, че българите са сравнително по-малко, отколкото не българите. Как си го обяснявате? Обяснявам си го първо, разбира се, с обективния факт, че все пак в Бесарабия е сравнително спокойно все още, но и с факта, че българина трудно си напуска домовете, трудно си напуска гробовете на предците. Факт е. Обаче искам да използвам ефира, за да и предпазя. За пръв път, от както се случва това и от както участвам в различни предавания, говоря само за доброто. Обаче бих искала да предпазя нашите сънародници. За съжаление, напоследък се активираха всякакви добронамерени хора, които предлагат на българите по произход, бесарабски българи, таврийски българи, много бързо да им направят българско гражданство, да им направят постоянно пребиваване и други такива... Всъщност не други такива, а постоянно пребиваване или българско гражданство. Искам да кажа, надявам се да ме чуят повече от нашите сънародници, които вече са тук и които са с български произход. Моля ви, не се доверявайте на такива предложения. И в двете процедури
се изискват документи, които трябва да бъдат издадени в Украина. Сами разбирате, че в момента няма как Украина да ви издаде нито свидетелство за несъдимост, нито медицинско свидетелство. Така че никой не може в момента да ви помогне за тези неща. И да, което е по-важното, то не е нужно, защото да. Този статус, връщаме се към него, той дава това, което е необходимо в момента. Работа, обучение, здравеопазване. Благодаря ви, госпожо Манчукова. И с това предупреждение на финала, надявам се да са много малко случаите и изобщо дори да ги няма на хора, които се опитват да злоупотребят с болката и тревогата на хората сега, ако има властите да си свършат работата, а ние пък сме за това, за да предупреждаваме. За да предупреждаваме, благодаря да. Ви благодаря още ви на вас. Новините следват. Добро утро, уважаеми зрители! Здравейте, казваме на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Говорим вече за бежанците, за хората, които пристигат от Украйна в нашата страна и за това как държавата полага усилия, за да им помогне. В следващите минути здравеопазването ще бъде на фокус. Могат ли хората да ползват здравни грижи и кой ще плаща? Мой гост е председателя на Здравната комисия в Народното събрание Антон Тонев. Здравейте! Добро утро! Здравейте на вас и на зрителите на БНТ. Да започнем именно с това. Кой и как ще поеме здравеопазването на хората, които някои от тях кандидатства вече за статут на бежанец, други ще се възползват от тази временна закрила, за която преди малко говорихме? Здравейте! Досегашната нормативна уредба дава възможност на всеки един човек или гражданин на света, който е попаднал на територията на Република България, да получава спешна помощ, такава каквато има на мястото, на която е потърсил, във всеки един спешен център и във всяко едно спешно отделение на територията на Република България. Там нямаме нещо, което да е ново, което да изненадва. Колегите винаги дават спешна помощ. По отношение на плановата помощ, която трябва да се дава, ще започна малко по-отначало. Очакваме една бежанска вълна от Украйна, която ще нараства във времето. В момента на малко над 30 000 човека са на територията на България. Голяма част от тях идват, транзитират се към други страни. Някои от тях решават да остават, имат различни възможности. Едната е да останат без промяна в статута, другата възможност е да получат така наречената временна закрила и третата възможност е да подадат документи за беженец. Миналата седмица с решение на Министерски съвет се взе решение до 31 март реално да няма значение всеки един гражданин на Украйна или бесарабски българин, който е преминал границата, да получава еднаква помощ. Под формата на настаняване, храна, това са така известните вече 40 лева на ден, по същия начин и здравна помощ. Мога да уверя колегите лекари, управители на болници, директори на болници, независимо дали държавни или частни, че ако те извършат помощ здравна, спешна или планова, вече има няколко раждания в България, има кардиохирургична операция в София извършена, други случаи, инциденти, те могат да бъдат спокойни, че тази помощ ще бъде заплатена за сметка на държавата. Как? Има вече такова политическо решение. Как и кога това да, ще се случи? По има такова механизъм? Политическо решение, след което започнаха работни срещи, създаване на нови нормативни документи, които ще влязат следващата седмица в Народно събрание. Ще се отворят няколко закона, ще се направят промени. Имаме пълна синхронизация между изпълнителна и законодателна власт, т.е. няма да се чудим точно как да стане. Пътя вече е създаден и в момента, в който влязат промените в Народно събрание, ние ще можем да ги артикулираме, за да знае обществото и най-вече изпълнителите на здравна помощ, по какъв начин ще бъдат компенсирани. Но кажете ни повече, доктор Тонев. Все пак казвате няколко закона, но закона, как точно? Закона за здравното осигуряване, закона за бежанците. Там ще бъдат създадени промени, които да дадат възможност да държавата да заплаща през здравната каса за всички извършени и спешни и планови медицински дейности, за които бежанците от Украйна са имали нужда. През здравната каса, казвате. Да. Това означава ли актуализация на бюджета на здравната каса или целево отпускане на допълнителни средства?
За сега сме се спряли на варианта за целево отпускане на допълнителни средства. Тези средства са осигурени, колко има ги. Самите случаи, с които очакваме да се сблъскваме, за тези 3 седмици са не повече от 50. Практически сумите, които ще ни трябват, за да можем да покрием здравните нужди на бежанците, няма да бъдат сериозни и няма да доведат до някакво сериозно разместване на някакви финансови потоци. Само да кажа, че самата здравна система също няма да бъде натоварена, тъй като особено в регионите Варна, Бургас, където са съсредоточени по-голяма част от бежанците, практически в тези региони всяко лято ние посрещаме над 1 000 000 чужденци, които идват здрави, с деца, с много деца и част от тях ползват услуги. По същия начин в момента ние посрещаме предимно здрави хора. Това са млади семейства, предимно майки с деца. И в нашия случай ние всъщност имаме доста по-сериозна нужда от организация по отношение на настаняване в ясли, в детски градини, в училища, отколкото здравните проблеми, които предстоят да се случат и за които нашата здравна система е напълно подготвена. Дано да стане така, както казвате, да, доктор Тонев. Дано да няма проблем да идват здрави хора, здрави мога деца да, и майки. Мога да спомена няколко неща. През закона за здравното осигуряване ние ще укажем, че бежанците от Украина могат да бъдат третирани като здравно осигурените лица в България. А с няколко други промени и финансови такива, ние ще подсигурим средства в здравната каса, които не са били предвидени, тъй като досега не сме изпадали в такава ситуация. Само да уточним някои неща, понеже направихте сравнение с това колко идват всяка година в нашата страна, но идват за кратък период от време. Седмица, две максимум. На идващите сега от Украина най-вероятно ще останат по-дългосрочно, поне няколко месеца. Това е първата разлика. И втората разлика е, че в крайна сметка, идвайки като туристи, те имат здравната застраховка и някакси това не удря по джоба на болниците. Да, джоба на болниците няма да бъде ударен, защото компенсацията ще идва със същия ритъм и със същото темпо, с което се заплащат услугите и на здравно осигурените лица в България. Тоест, болниците няма да изпаднат в някакъв дефицит. Още повече отново ще кажа, че за 3 седмици имаме между 40 и 50 случая. Говорим за цялата здравна система в България, не за една болница. Като тези случаи по никакъв начин не могат да изварят един болничен баланс, нали, да го дръпнат в някаква негативна посока. Но кога ще се получат средствата? Колкото и да са малко случаите, как ще става доказването? Следващата седмица, сега тази седмица се прецизират текстовете, следващата седмица ще влязат в комисиите, след това в парламента. За да се претвори една идея, за да стане действащ закон, обикновено отнема между 2 и 3 седмици. Тоест в края на месец март, най-късно от началото на април, ние ще имаме действащи закони, които да позволяват това нещо и подсигурени средства. Има ли механизъм, по който да се лекуват хронично болните, идващи от Украина? Хронично, да се поемат хронично болните, при тях идва следния въпрос. Обикновено, когато ние трябва да лекуваме хронично болен в България, ние имаме някаква предшестваща медицинска документация за установено заболяване, за това в какви рамки е това заболяване и какво трябва да се направи, за да се компенсира. Много от хронично болните не носят такава документация. Някои от тях я носят, която лесно може да бъде преведена и ние да продължим тяхното лечение така, както е било водено до сега. При другите, при които няма документация, просто ще трябва да бъдат направени няколко диагностични изследвания, които са рутинни, след което да бъде фиксирано съответното хронично заболяване в какъв стадий е, от какво точно лечение има нужда. И отново, връщайки се към началото на разговора, всеки един бежанец ще получи качествена, надеждна и навременна медицинска помощ в България. Но и тези изследвания, и тази диагностика, а и следващото лечение, пак ви питам, има ли механизъм, по който да се покрие това от здравната каса? Сега? В момента, днес, този механизъм го няма. Той се създава. Той трябва да бъде написан като законова норма, която да приравни бежанците към здравно осигурените лица, след което ние няма да третираме по различен начин всяко здравно осигурено лице и всеки бежанец, който идва от Украина. Но добре, иначе ще се задам въпроса. С задна дата това ще важи ли? Конкретен случай мога да ви кажа. За дете, което е с тежки изгаряния преди войната в Украина, но пристига в нашата страна, сега ще трябва да бъде прегледано тук от наши лекари. Мога да кажа съвсем сериозно. Всички разходи за това дете ще бъдат за сметка на държавата.
Тоест, изпълнителите на здравни услуги в този конкретен случай ще бъдат заплатени на 100%. Това е решено и няма да има повече други залитания или коментари по тази тема. Тук става дума за дете, но и за възрастен ще е по същия начин, защото детското здравеопазване знаем, че принципно е безплатно. Всеки, който е преминал границата ни, идва от Украина и е потърсил закрила, до 31 март ще получава априори медицинска помощ, без значение какви са неговите планове от тук насетне. С решение на Министерски съвет след 31 март всички бежанци ще бъдат, нали, ние до тогава също ще медираме този въпрос, няма да чакаме да дойде края на месеца, но до тогава трябва да е уточнено, в смисъл, повечето бежанци ще са имали достатъчно време да помислят, да видят какви контакти имат с Европа, дали по-скоро ще изберат да очакват края на войната, да се завърнат в Украина или ще изберат трайно да останат при нас, но след 1 април това трябва да бъде заявено активно и в зависимост от тяхното желание, те ще бъдат отново класифицирани в три групи. Групите, в които изберат да не ползват закрилата на Република България, ще се ползват единствено с спешната медицинска помощ. Това е решението за сега. Групите, в които са избрали временна закрила или статута на бежанец, ще получават спрямо промените, които ние ще предложим тази и следващата седмица, здравна помощ такава, каквато получават осигурените лица в България. Финансовата страна на щата е само една малка част от целия казус. Нека да поговорим за организацията. Няколко пъти споменахме спешната помощ. Само че кризата в Украина, войната в Украина и бежанската криза идва на фона на кризата спешна помощ, за която предишния път говорихме с вас, това студио. Да. И сега, когато може и да има, но може и да няма наплив още по-голям към спешните центрове и онази реформа, която се очакваше в спешната помощ, как ще се случат нещата? Къде е пресечната точка на двата проблема? По-скоро не е необходимо да има пресечна точка. Става въпрос за две паралелно вървящи процеси. Реформата в спешната помощ е започнала. Ние стартирахме разглеждане на предложените промени. В момента те се медират с нашите коалиционни партньори, тъй като става въпрос за промени, които трябва да започнат от Министерство на образованието, тъй като това е и образователна реформа. Включили сме в работната група и министър Денков. В момента се разглеждат и се прецизират текстовите. И чисто като създаване на една нова наредба и като законодателни промени, отново те ще станат някъде в края на март. Така или иначе, в частта с промените, за която ние коментирахме с вас при предното ми участие, те визират периода август-септември, когато с новата учебна година в университетите да започнат да бъдат обучавани и новите парамедици, за които говорихме предното. Доктор Тонев, сега продължава да има недостиг на медици в спешната помощ, да, но и не само изобщо в здравната ни система. Аз за това ви питам вече чисто организационно, как посрещаме тази нова криза? И то след като още не сме се отърсили от пандемията и кризата. Аз смятам, че спешна помощ със сегашните си възможности няма да бъде разклатена или разтресена. Тя ще може да понесе допълнителните хора, които влизат в България. Отново ще кажа, България е потърсена основно от здрави хора. Те не идват като една голяма група пациенти или бъдещи пациенти с нужди. И ние не очакваме в тази група да има повишен процент от нужда от спешна помощ. Здрави хора, но те, децата, от всякакви вируси, знаете, могат да се разболяват. Както и българските деца. Разбира се. Да. Аз затова казвам, че това са допълнителни ангажименти, а не... Смятам, че ще можем да се справим. Така или иначе, в бюджета на Министерството на здравеопазването в сравнение с 2021 година има отделени допълнителни средства. Аз по-скоро не толкова не искам да отговоря, колкото това е въпрос, който е свързан с работата в изпълнителната власт, нали, върху която аз нямам нито контрол, нито мога да влияя по някакъв конкретен начин, но съм информиран добре какво се случва. Така че смятам, че имаме подсигурени средства, които да доведат до растеж в разходите, свързани с труд и работна заплата. Така че и кадрово, и финансово ние ще можем да преминем през тази криза с бежанците, без да изпитаме някакъв сериозен недостиг. Що се отнася обаче до наемането на хора, които биха могли да работят в системата? На украинци и на български граждани, които сега идват от Украина, има пред лекари, медицински сестри, това възможно ли ще бъде? Ние приветстваме всяко едно желание на нашите приятели от Украина да останат в България и да се включат в нашата икономика и да започнат работа и да си продължат живота в България.
Има много сектори на икономиката, в които това може да стане много лесно и бързо. Единственото, което е необходимо, е един бърз езиков курс, в който да се добият едни комуникативни умения и украинците да започнат работа. В сектор здравеопазване това е малко по-трудно, защото все пак трябва всъщност да започнем да разглеждаме въпроса отзад напред. Ако един украинец днес придобие права, той ще трябва да работи с български пациенти на български език, да попълва документи на български и да предписва лекарства, които са в търговските си форми, характерни за България. Този процес на усвояване изисква време. Езиковото ниво трябва да бъде много високо. Познанията, които са характерни за нашите лекари, трябва да бъдат практически еднакви. Ние ще предложим езикови курсове, ще предложим и варианти, в които колегите медицински сестри и лекари да преминат и ако всичко е успешно, това са същите тези, ако мога да кажа, препятствия, които се предоставят пред всички други чужденци, които искат да работят в България, те ще могат да работят в българската здравеопазна система. Но този въпрос трябва да бъде, вече ми е задаван няколко пъти, трябва да бъде разгледан отзад напред. Това са хора, които ще бъдат допуснати, разбира се, няма да имаме нищо против, след като са показали, че са готови да застанат срещу български пациент самостоятелно и да могат да дадат същото ниво на услуга, каквото дават и българските лекари. Нататък по веригата, след като казахме няколко думи за спешната помощ, как стоят нещата с личните лекари? Пристигащите сега в нашата страна, трябва ли да потърсят такива? С промените в Закона за здравното осигуряване, с другите закони, Закона за бюджета за здравната каса най-вероятно, ще бъде предоставена тази възможност. Ние започнахме медиация с млади колеги, които нямат запълнени листи, които ще бъдат насочени към местата, където това са обикновено хотели, в които ние ще предоставим първо писмена информация за тези възможности. Ще дадем известно време тя да бъде прочетена и освоена, след което лични лекари ще бъдат насочени към тези места, за да могат да проведат интервю, да обяснят системата в България на първичната извънболнична помощ и да запишат пациенти. Те ли ще водите консултациите и на бременните жени, а и след това имунизации, проследяване и така нататък на децата? С промените в законите, отново повтарям, бежанците ще получат същите здравни права и същите здравни услуги, каквито получава всеки един гражданин на Република България. От раждането до други напредналите етапи на живота. Да кажем и на финал на нашия разговор няколко важни неща за здравната ни система след поредната COVID-вълна. Ние малко забравихме темата COVID, то обаче не си отишъл, нали така? COVID отстъпва. Данните от днес са обнадеждаващи. Мога да кажа, че за 3 седмици броя на новооткритите случаи, на приетите в болници, на заемащите интензивни легла намалява. В средата на феврари бяха около 600 интензивни легла заети с болни от COVID. От днес сутринта са 280, т.е. имаме повече от половината отстъпване. Но за съжаление в последните 24 часа сме загубили 31 човек. COVID все още е тук, макар и отстъпващ, и ние не трябва да подценяваме неговото действие. Разбира се, вече с едно малко по-голямо спокойствие, тъй като тенденцията е трайна, устойчива е. COVID отстъпва. Но ние просто трябва да изчакаме последните дни и седмици, в които това нещо да стане напълно. Но ако завършим разговора така, както всъщност започна, и с болниците, и тяхната организация, в какво финансово състояние ги сварваме в момента след COVID, след поредната вълна на COVID? В момента мерките, които ще вземем, ще включват едно финансово застъпване, тъй като досега болниците основно разчитаха на така наречените пари за COVID. И техните дейности бяха силно намалени и по-малка част от техните бюджети. Тъй като вече болниците имат свободен прием, могат да приемат планови пациенти, да оперират планови пациенти, но това няма да доведе до изведнъж до запълване на болниците, така че ние ще застъпим финансовите потоци. Очакваме планово нарастване на случаите, т.е. на случаите, от които може да се очакват пари от дейност и планово намаляване на парите, които даваме от COVID, така че в болниците да няма сътресения. Това е много важно за нас. Още повече, че трябва да можем да го кажем смело. Болниците и най-вече кадрите в болниците изнесаха основната тежест в тези две години и смятам, че ние като общество трябва да направим всичко възможно те да работят в нормални условия през тази година. Благодаря ви за този разговор в деня започва.
Продължаваме, разбира се, да следим и тази тема с законодателните инициативи, за които заговорихте, и начина, по който и Здравното министерство всичко ще е организирало тук нататък. Сега обаче към следващия ни разговор, уважаеми зрители, включваме сега по Вайбър Алена Георгиева. Тя е доброволец към Фондация Изкуство да живееш и координатор по транспортирането на бежанци на границата в град Сирет. Тя има опит и преди това била е доброволец и в други кризисни ситуации. В войната с Югославия може да ни даде и една важна съпоставка как сега се организира всичко, какви са приликите и разликите с войните, в които е виждала и в които е помагала. Чувате ли ме, госпожа Георгиева? Здравейте! Здравейте! Чувате ли ме? Да, чуваме ви. Надявам се, че ще можем и съвсем скоро и да ви видим, за да може да говорим и по-добре с вас. Да, както казват, колегите ми дават сигнал, просто ако може да завъртите телефона си, за да може... Така? Да, точно така. Благодаря. Вече е доста по-добре. Както казах... Исках да ви дам малко изглед от границата и да почувствате ситуацията. Покажете ни, да. Това щях да ви помоля. И аз може с телефона да покажете, просто да го завъртите по друг начин. Да, отново го показахте. Добре, няма значение. Това, което ни показвате, е достатъчно поне за момента. Казах вече, имате опит като доброволец. Помагали сте на сирийски бежанци по време на войната в Югославия също така. Каква е разликата с това, което виждате сега на границата? Знаете ли, организацията определено е на много по-високо ниво. Мога да кажа, че в пъти просто организацията е перфектна. На румънската граница в момента има специална служба, тяхните помпиери, пожарникари, които осигуряват организацията и координацията. В същото време има страхотно много палатки, които са организирани по посоки, хората къде искат да отидат. Има много доброволци-преводачи, които от самата граница, хората, които преминават, имат възможност веднага да ги запитат какъв евентуално проблем има. Дават се сим-карти, безплатни, всичко е безплатно. Сега има специални палатки за бебета с бебешки храни, специални палатки за домашни любимци. Много хора минават с домашните си любимци. И просто организацията е действително много добра, което много ме радва. Това, което си приличат всичките кризи, че човешкият фактор, както винаги, е най-важния и има страшно много хора, доброволци и организации, които искат да помогнат. И това по някакъв начин ни обединява и ни кара да се чувстваме полезни, да има някакъв смисъл в това, което правим. От колко време сте там на границата с Сирет? Аз съм от няколко дена. Нашата организация, Фондация Изкуство да живееш, е около 10 дена. Като от 8 дена също изкопанисваме един мотел на местния университет. Стефан Велики в град Сочава, който е с 60 места, но може да се допълни и до 100 места. В който приемаме хора, особено майки с деца, които преминават границата, имат нужда да преспят някъде, да се изкъпят, малко да отдъхнат, да поемат дъх. И след това ги организираме по-нататък по дестинациите, които искат да пътуват. Също така и организираме с тях едни занимания, именно снемане на стреса. Вчера дори имахме много бежанци, които ни помагаха в кухнята и бяха много доволни да бъдат взети с нещо и да не мислят за тази ситуация, от която идват. Имайте предвид, че хората пристигат. Вчера имахме семейства с 5 малки деца, които са живяли в бомбоубежище последните 15 дена, което просто е немислимо. Повече или по-малко хора, госпожо Георгиева, напреминават през границата по ваши наблюдения? Повече хора. Дори вчера бяхме на границата и говорихме и тук с граничарите. Трафика се увеличава и те самите имат готовност да поемат и по-голям трафик. Просто да ви дам представа. Бройките са около 3-4 хиляди души на ден, но те се увеличават всеки ден с по 20-30%, като на час могат да минат и до 1000 души. Хубавото е, че вече има една по-стройна организация. Някой път хората се свързват с нас още от Украина, колко часа да тръгнат, колко часа има автобус за България.
Ние координираме и превоза за България, автобусите на Министерството на отбраната. Сега именно чакаме един такъв автобус в 11 часа. И вече има и тук желаещи и настанени в лагеря за бежанци, недалече от Сирец. И в момента дори имаме едно българско семейство. Жената е българка, съпругът и украинец от Харков и дъщеря им, която сега ще организираме да качим на нашия автобус. С автобусите е по-ясно как става организацията. Но има ли злоупотреби или опит за такива, за извозване на бежанци от мними, така наречени доброволци? Да, за съжаление има и такива случаи. Просто особено в момента жените и възрастните хора са доста предпазливи и с опасение се отнасят дори към една така добронамерена помощ. Затова съветът ми е, тъй като има много желаещи и наши сънародници да помогнат с каквото и да е. Звънят, ние ще тръгнем от София, от Варна да вземем бежанци. Моля ви, обръщайте се към официалните доброволчески организации, регистрирайте се, за да можете съответно и да изпълните това добро дело, за което сте тръгнали и хората да имат по-голяма сигурност. Но действително, знаете, в тези смутни времена и в другите войни, в които, да кажем, съм участвала като доброволка, винаги имало такива случаи, което, нали, е много жалко, но ние трябва да можем да се предпазваме и да предпазваме хората, за които се грижим. Госпожа Георгиева, там на границата повече оптимизъм и надежда ли се усеща или повече и тъга и гняв за случилото се? Знаете ли, има едно неразбиране за това, което се случва. Хората наистина не могат да проумеят това, което им се случва, но имат една твърда вяра, че скоро ситуацията ще се оправи и те ще се върнат. Просто много хора искат да... За съжаление, връзката се разпадна, но така е в последните дни. Може би отново възстановихме линията. Да, чувате ли ме? Да, сега да, довършете. Да. Хората очакват ситуацията да се оправи и те в скоро време да могат да се върнат по родните места. И вярват в това, затова и не искат да заминават надалече. С свито сърце тръгват, има и много възрастни хора, има хора, които са оставили близки. Да, тежка е ситуацията психологически и за нас, но и ние се опитваме да им помогнем. Ето и с дихателни техники в изкуство да живееш, с една такава подкрепа ми действително получаваме страхотна обратна връзка от всички бежанци. За нас това е най-голямото удовлетворение, което може да има един доброволец. Благодаря ви. Благодаря ви за този разказ в нашето предаване. Благодаря ви за това, което правите на границата. Алена Георгиева, доброволец към фондация Изкуство да живееш. В момента на границата с Сирет, където посреща бежанци и разбрахте как може и тя, а и нейните колеги да помагат. И онези, които отиват към тях също така. Продължаваме темата Украйна и онова, което се случва, но и на масата на преговорите. Надяваме се съвсем скоро с по-ясни резултати и там. Мои гости са Димитър Гърдев, бивш председател на Комисията по външна политика в 46-я парламент. Здравейте, добро утро. Здравейте, благодаря за поканата. И Любомир Кючуков, директор на Института за икономика и международни отношения. Добро утро, здравейте. Добро утро. Нека да започнем с, как да кажа, най-емоционалния, може би, сюжет от последните няколко часа. Предлагам ви с коментар по него, понеже много говорим за двете гледни точки. Всички говорят за двете гледни точки и как в Русия се коментира войната и как в останалата част на страната. Само че в Русия се случи нещо безпрецедентно. В ефир редакторка, журналистка се появи с плакат "Не на войната". Знаем всички развитието и на сюжета от там нататък. Мислите ли, че това е първия глас на разум или на различна гледна точка в Русия? И ще бъде ли подето други? Господин Гърдев. Да, разбира се, руското общество, между другото, не е единно в поддръжката на тази война. И не само в хората, които са непосредствено, които ги виждаме на улиците, но и в руския елит също.
Искам да кажа, че Русия е уморена от войни. Това, което го виждаме в момента, е една от поредните войни, но да се върнем назад. И сирийската криза беше война за тези хора и това общество. Войната в Кавказ беше наистина жестока. Тогава видяхме много силно протестно движение. И движение, което беше в защита и на бежанците, и на движение на майките, които бяха против войната. Така че Русия има такива традиции. И Анна Политковска беше една от тяхните активистки. И Борис Немцов беше такъв. За съжаление, те вече не са между живите, бяха убити. Същевременно може да се каже, че колкото повече продължава тази война и колкото повече мотивите не са достатъчно ясни, защото те се сменяха постоянно. В момента даже между другото виждаме и такива мотиви, че едва ли не тази операция се прави с цел да бъдат унищожени опити за създаване на оръжие за масово поразяване. Биологични оръжия, мръсни атомни бомби. Тези неща започват да се появяват сега, последната седмица. В началото ги нямаше. И затова казвам, че посланията към руското общество не са също единни. И това създава едно колебание, едно такова усещане, че всъщност са вкарани в една авантюра. Ще поговорим за всички тези аргументи, ако можем да ги наричаме такива, за войната и след малко по-подробно. Господин Кичаков, е вашето мнение? Разбира се, това не е единствения, не е първи, не е и последния случай, когато в руското общество има много сериозни антивоенни нагласи и те се увеличават. Те се увеличават, това е видимо и с просто око, и това е надеждата, че войната, в крайна сметка, в скоро време може да бъде прекратена. Едно от притесненията веднага след като стана това в ефира беше, че Марина, журналистката, ще получи затвор по новия медиен закон между 5 и 15 години. Тя беше обаче освободена вчера, след като постъпката й беше наречена хулиганска проява от властите. Нека да чуем още по тази тема сега и продължаваме с коментара в студиото след това. Отговорността за тази агресия лежи на съвестта на един единствен човек. Този човек е Владимир Путин. За съжаление, през последните години работих в Първи канал и се занимавах с кремълска пропаганда и сега много ме е срам за това. Срам ме е, че позволявах да се говорят лъжи от екрана на телевизора и да се зомбират руснаците. Ние мълчахме през 2014, когато това започваше. Не излязохме на митинги, когато Кремъл отрови Навални. Безмълвно наблюдавахме този античовешки режим. Сега от нас се отвърна целият свят и 10 поколения от нашите потомци няма да измият от себе си позора от тази братоубийствена война. Благодарен съм на онези руснаци, които остават верни на истината, които се борят срещу дезинформацията и казват нещата такива, каквито са. Искам да благодаря лично на жената, която влезе в студиото на Първи канал с плакат срещу войната, на тези, които не се страхуват да протестират. Първи канал, както и нашите водещи, са известни със своята висококачествена, навременна и обективна информация. Колкото до въпросната жена, това е хулиганска проява. Телевизията и властите се занимават с този случай. Това не е наша работа. Приветстваме смелите и миролюбиви руски граждани, които се осмеляват да критикуват открито войната на Путин. И най-вече журналистката от Държавния Първи канал, чийто изпълнителен директор, между другото, е един от основните проводници на пропагандата на режима. Репресиите срещу свободните медии в Русия следват същия ход, какъвто и в Беларус. Истината е забранена, а хората, които я казват, плащат висока цена. Работата и дори свободата си, но избират истината, независимо от всичко. Марина Овсянникова, редактор в новините на Първи канал, майка на две деца, току-що се появи в ефир по време на емисия на държавната телевизия с плакат с надпис «Спрете войната! Не вярвайте на пропагандата! Тук ви лъжат!» и беше арестувана. Я хочу поблагодарить всех за поддержку, друзья, коллеги. Финалните кадри са беше от освобождаването и вчера. Толкова по тази тема за сега, въпреки че тя те първа сигурна само още ще се коментира. Новите санкции обаче, които бяха наложени за така наречени олигарси, изключително богати хора около Путин, влияе ли по някакъв начин и на него самия, на руската политика в момента? Преди сме коментирали с вас, че единия подход за спиране на войната е да бъде спрян Путин отвътре, от собствените си хора. Това възможно ли е по този начин?
Искам да обърна внимание, че тези нови олигарси не са като предишните олигарси, които бяха около Борис Елцин. Тези, мога да ги нарека така вече, придворни олигарси, защото много голяма част от това, което се случваше след влизането във власт на Владимир Путин, беше точно така тяхното дисциплиниране. И тези хора, които са под санкции в момент, които са неговото близко обкръжение, според мен това не са хората, които могат да наистина да го свалят или да попречат по някакъв начин на неговите решения. Това, което може да се случи, са две неща. Едното е наистина широко обществено недоволство, но не говорим за такива акции само единични, а за доста сериозни протести. И това е нормално за всяка една власт. А другото, което е събитията в Украина, около самата война. А също така, естествено, нали, това, което виждаме като санкции, защото ще обърна внимание, че тези санкции са в такъв обем, в такъв широк спектър, се прилагат за първи път. И ние не знаем какъв точно ще бъде ефекта. Може да бъде и скоростен, може и да няма това, което желаем, нали, като ефективност. Ще видим какво е, но това са трите основни механизма, които въздействат върху решенията на руското ръководство. Господин Кючаков. По отношение на олигарсите, аз съм твърде скептичен на делението на добри и лоши олигарси и на надеждата, че олигарсите ще свършат някаква работа конкретно в тази политическа обстановка. Самата теза близките до Путин олигарси и далечните от Путин олигарси, това разделение е доста странно само по себе си, когато говорим за санкции. А по въпроса за санкциите, тук действително избора беше санкции или война на практика. И за това санкциите в дадения случай бяха това средство, този инструмент, който беше предпочетен. Друг е въпросът, че санкциите сами по себе си, особено когато те са извън системата на ООН, те не са решили нито един от проблемите. В крайна сметка, това, което може да реши проблема, това е политическия диалог. Всяка война на даден етап и след нейното завършване приключва със съответно споразумение между страните. Въпросът е това да се случи колкото се може по-скоро, а не след като се изконсумират всичките негативи и станем свидетели на много жертви. Два детайла обаче. Русия отрича това да е война и не е обявила война. И втория детайл е, че влиза в преговорите по-скоро ултимативно. И от кои от всичките си искания ще се откаже и компромис ще направи? Как мислите? Това, че все още това се води като специална операция, практически не променя състояние. Това е война. Война на чужда територия с чужда държава. По отношение на преговорите, това е интересен момент. Между другото, би следвало да се разделят преговорите на две. Преговорите между Русия и Украина и по-широките международни усилия, които съществуват в този план. Когато говорим за преговорите между Русия и Украина, очевидно там за момента... Това е, важното е, че има канал, че беше създаден директния канал за комуникация. Той за сега обаче не се използва особено интензивно. Не се използва особено интензивно. Очевидно и двете страни имат очаквания спрямо развитието на терен. Първо, това, което не се получи, е това да бъдат преговори за капитулация на практика. Това не се случи, войната продължава. От тук нататък руската страна очевидно разчита да на терен да получи едно още по-голямо военно предимство, защото руските войски напредват, макар и бавно, което предимство след това да бъде фиксирано в рамките на някакво споразумение за примири, някакво статукво. Докато всеки ден, с който се забавя именно бавното напредване на руската армия, това пък политически работи в полза на Украина. Всеки ден с забавянето на това напредване носи политическа подкрепа на Украина, международна, и освен това разширява лавината от санкции, за които вече говорихме. Това ли четете и в пристигането на премиерите на Полша, Чехия и Словения в Киев и то тогава, когато градът е под прицел, под обстрел? Тези опити? Това всъщност не е преговорна група, защото това е една подкрепа на премиерите на тези държави за курса на Зеленски.
Ще допълня на това, което и посланник Кучуков каза. И още един канал се очерта за дискусии, за преговори. Това беше инициативата на турски президент, но все пак, въпреки че не беше успешна, все пак това беше най-голямото ниво, което видяхме между външни министри на Украина и на Руската федерация, като ниво, на което се водят такива преговори. Още една инициатива, тя е индиректна. Това е посредничеството на израелския премиер Нафтали Бенет, който между другото говори с Путин, с Зеленски, с Шолц, с Макрон. Все пак има някаква такава линия, нали, за комуникация. Наистина, това, което предстои, ако се стигне от там, това е най-ужасната фаза на войната. Това е третата фаза. Руската страна се опитва в момента да постигне наистина капитулационни договорености, капитулация на украинската държава, без да се стига до такава трета фаза, защото тя наистина е изключително кръвопролитна. Там тогава, в тази трета фаза, се унищожават големите войскови групировки. Над 120 000 има обградени в източната част украинска групировка. Това е най-сериозната военна сила. От там нататък напредването ще бъде много ускорено, ако се стигне от там. И това са и превземането на големи и важни градове, като Киев, които също ще бъдат подложени на много сериозна и артилерийска, и ракетно-бомбени удари. Там виждаме какво се случва с тези смирното население, с жертвите. Искам да обърна внимание на още един факт. Русия в момента не е влязла толкова активно в тази фаза на войната, защото Владимир Путин изкарваше една такава негова теза за така наречен руски свят. И за това, че те са братски народи. И че това също е един народ, който е разделен в такива, нали, държавни образования. С затягането на бойните действия, с превземането на големите градове, този мит ще рухне. И там тогава няма никакво значение, нали, кой какъв се е чувства, защото при огромните жертви като брой това се размива и тази пропагандна линия не може да бъде поддържана. А всъщност точно върху нея, с това завършвам, ще се гради и смятат, нали, руското държавно ръководство да гради в последствие бъдещото правителство, което ще бъде под някакъв техен контрол, разбира се, на бъдещата Украина. И вижте как този момент също има възпиращ фактор. Ще бъдат ли открити тайни лаборатории в Украина за биологично оръжие? Между другото, това, за което сега нещо, става, което господин Гърдев при малко спомена, е един от големите рискове. Има два риска тази война да прерасне от война между Русия и Украина в един наистина глобален конфликт. Първият от тях, това е ескалацията на военните действия. Вторият е интернационализацията на конфликта. Под ескалация, освен всичко друго, за което спомена и господин Гърдев, аз бих добавил, че искрено се надявам, че този път темата химическо и биологично оръжие, която изигра толкова съществена роля във войните, примерно в Ирак и в Сирия, беше изчерпана и превантивно, чрез взаимните обвинения на страните една към друга, до някъде тя беше, надявам се, ликвидирана като възможност за реална влизане в употреба и причина за ескалация на военните действия. Защото ако се стигне до там, до подобни обвинения отново, това може да бъде един от пътищата за разширяване на конфликта. И втори е интернационализацията. Като под интернационализация тя тече и в момента. Знаем, че Беларус също е част от този конфликт. Освен това, вече сме свидетели на навлизането и на наемници, и на доброволци от двете страни в армиите. Свидетели сме на идеите за обсъждане на зона забранена за полети или за чужди самолети. Всичко това, което би могло да доведе до включване и на НАТО по един или друг начин в страните. И тук основната гаранция е заявлението ясно и категорично от страна на НАТО и на Съединените щати, че няма да участват в война с Русия на територията на Украина. Да, но в същото време пък се разговаря с българския премиер Кирил Петков за това, че може би трябва да се мисли в посока на подсилване на НАТО и на българска територия. С това трябва да завършим.
Така ли, това ли е следващата стъпка? Ами ние в момента се оказваме като гранична държава през Черноморската зона и това е съвсем нормално един такъв съюз да осъвременява своите планове и да гледа с засилено внимание на съпредяваните до конфликтната зона държави. Но също време не трябва да изпадаме в паника и в някакви такива алармистки настроения. Благодаря ви много за този анализ в нашето предаване. Преговорите продължават, разговорите също и развитието ще седим, надявам се, и във вашата компания в следващите ни предавания и с вашите анализи. Вълната за причастност към украинските бежанци наблюдаваме в цяла България. Свещеници от Силистра стигнаха до Рума на украинската граница, за да помогнат. Как и с какво ще ни разкаже сега Пламенка Тонева? Здравейте, намираме се в Доростолската света митрополия в Силистра, където само за седмица успяха да съберат стоки от първа необходимост, които занесоха само за ден. Пътят до Украина и обратно пропътуваха негово високо преосвещенство Доростолският митрополит Яков и протосингела на епархията, протопрезвитер Добри Чаков. Здравейте! Първо към протосингела на епархията, докъде стигнахте и с какво помогнахте? Ами, с Божията помощ и благословението на нашият кериарх, Доростолски митрополит Яков, със събраните средства закупихме медикаменти, хранителни продукти, първа необходимост. Пътувахме до Исакче, където там с ферибот преминахме граница и влязахме в Украина. След като минаха там проверките, не чакаше архиепископът на Измаил, болградският Сергий, с благочинният отец Георги на Рени, които на тях бяха предадени хуманитарната помощ, която носихме ние. Тя я приеха с радост, беше всичко описано, предадено както трябва. И вече даже чрез световите се обадиха, че това те бяха предвидени тези дарения за Измаил, Рени и Болград. Без значение дали ще ги даваме на украинци, на българи, без значение каква е тяхната вяра и националност. И хора, и архиепископа се обади от името на всички, че по предназначение са получени в Ренинския район, за което благодарят на него високо преосвещенство и най-вече тези хора, които дадаха средства, за да бъдат покупени. И сега към негово високо преосвещенство, от какво имат нужда хората още там? Еми, нашия кратък престой на украинска земя забелязахме, че хората страдат, имат нужда във война най-вече от медикаменти, храни, всичко, което е от първа необходимост за бедстващия, страдащия човек. Доволни сме, че именно даренията, които събрахме, стигнаха до тези хора, които страдат и които боледуват, защото това беше и целта на нашето мероприятие за страдащите, а не за конкретни хора. Благодарен съм на епископ Висарион, който пък ни оказа огромно съдействие да преминем румънската граница безпрепятствено. Благодарен съм и на архиепископ Сергий, който пък организира приемането на даренията и след това раздаването да стигнат по целево. Благодарен съм и на всички организации, земеделските производители, които са наши арендатори. Благодарен съм на хората, които се отзоваха, дариха средства, като общата сума, която беше събрана, това е на стойност 22 850 лева. От тях с разходни документи са изразходвани 19 935 лева и остават 2915 лева, които ще вземем решение по какъв начин ще стигна до Украина. Благодаря ви. С духовните служители пътува и нашият колега от Българското национално радио, Незабравка Кирова. Здравей! Повечето бежанци, голяма част от тях, преминават и през Силистра. Колко от тях са заявили желание, че искат да останат тук в града? На този етап, по информация от гранична полиция, всъщност заявление за
статут на бежанци са подадени от единични бройки, но има настанени близо 150 човека на територията на цялата област и сяло в частни домове. Не е ясно за какъв период от време и какви са техните планове, но на този етап това е положението. Ти лично с какво ще запомниш това пътуване? Какво ти направи най-голямо впечатление? Най-голямо впечатление ми направиха жените с деца, които пеше са тръгнали и напускат границите на Украйна. Малки деца, по една чанта всеки носи и голяма част от тях може би дори не знаят къде отиват и какво ще се случи от тук нататък, но целта им е да избягнат тези бомбардировки, за които чуваме и виждаме кадри, за да могат да предпазят и децата от тази гледка. Благодаря ви. Както разбрахте, събраната сума е над 20 000 лева, почти 23 000. Има останали парични средства, които тепърво ще бъдат предвидени и изпратени на нуждаещите се. Към вас, колеги. Благодаря ти, Пламенка. Надяваме се, че ще стигна до хората, които имат нужда от помощ в този момент. Стефан сега ще ни каже какво ще гледаме в 100% будни днес. Добро утро! Хриси, ще гледате мен, разбира се, няма какво друго, но разбира се, имаме и теми, които ще обърнем внимание. Как реагира човешкият организъм при радиоактивност? Това ще ни покаже Явор Денчев. И още по темата ще поговорим. Трябва ли да пием йодни таблетки? Ще поговорим с експерт, радиобиолог. В България всеки 20-ти е с рядка болест и на това ще обърнем внимание. Светът на иновациите, ще се срещнем с българска компания, която промени земеделския пазар. Ще поговорим и за бялата сцена на Радичков, документалния филм от поредицата БНТ представя, разказващ за чувствителността на писателя. В студиото ще ни гостуват режисьора Димитър Шарков и професор Маргарита Младенова. И за класиката и класата неостаряващите момчета от Ангел Заберски трио тук на живо при нас. Благодаря, останете със 100% будни, но веднага след новините в 9 с Боряна Черганова, които започват сега. До утре. 5.55. Първи сме.